Тя се наду, развълнувана от невероятната победа, която бе удържала над неволята, рисуваше трогателния образ на млада, красива, стройна жена, героиня, която цепи бесните вълни на живота до сущ, като онези женски фигури на носа на корабите, повела двете си рачета с зачервени от рев нослета. Това беше нейната слава, нейната гордост, че сама е отгледала двете си дъщери, нейната Марсилеза, нейният орден на почетния легион. Преодоля, защото с най-невероятни претексти ти бутах пликове с пари, които ти се преструваше, че не забелязваш, за да не се налага да ми благодариш, припомни си шефа, плюнчайки пръст и прелиствайки вестника. Преодоля, защото си кисела по рождение, защото се оказа по-продажна и по-жестока и от най-изпечената курва. Защото аз бях паднал вече в примката и бях готов на всичко, за да ти се харесам и да ти помогна. С времето получих признание за работата си от всички, дори и от конкурентите на шефа и той положи усилия, за да ме задържи. Умирах да те съблазня, така че бях готов да ти отпусна заплата на генерален директор, без дори да ми я поискаш. Накарах те да повярваш, че всички те харесват, за да приемаш парите, които ти бутах, и да не се чувстваш унизена. Какъв тъпак съм бил, какъв невероятен тъпак. Заслепен лапнишарен. И сега си седнала да ми се правиш на добродетелна. Хайде де, разкажи на дъщеря си как ме подмами. Как ме впримчи. Въобразявах си, че съм ти съпруг, а се бях превърнал в твой лакей. Умолявах те да ми родиш дете, а ти ми се изсмя право в очите. Дете. Малък гробс. Изкривяваше уста, когато произнасяше името ми, все едно че помяташе. А как се смееше? Толкова си грозна, когато се смееш. Разкажи им и това. Кажи им истината. Нека да я знаят. А тя е, че мъжете са бавно развиващи се деца. Че се оставят да ги водят с размахан червен парцал пред носа им. Че войнишки изпълняват заповедите. Впрочем трябва да си отварям очите на четири с душичката. Нещо не ми се нрави тази работа с Шавел. Ще последвам примера ти. Ще работя. И ще се справя сама. Ти не си сама, Жозефин. Да ти припомня ли, че имаш две дъщери? Няма нужда, мамо, не съм забравила. Изключено е да забравя. Ирис ги слушаше с мисълта, че и тя може би много скоро рискува да се окаже в същото положение. Ако Филип в изблик на безразсъдна смелост поиска да си върне свободата. Тя си го представи като безстрашен мускетар и се усмихна. Не, той и тя са оплетени в обща мрежа, мрежата на благоприличието. Тя няма от какво да се бои. Тогава защо непрекъснато се тързае от мисълта, че нещастието я дебне? Струва ми се, че не си даваш сметка колко сериозни са нещата, Жозефин. Винаги съм знаела, че си прекалено наивна за истинския живот, прекалено беззащитна, клето мое дете. Жозефин най-накрая кипна. Жалният тон, с който говореха по ней на дрез години наред, внезапно изсвистя като куршум, който разкъса сърцето й, и тя избухна. Стига, мамо! Стига лицемерни приказки? Остави ме на мира. Да не мислиш, че се хващам на поучителните ти дрънканици за изстрадалата вдовица? Да не смяташ, че не знаех как се увърташе на шефа, че не бях наясно с жалките ти хитрувалия? Омъжи се за него заради парите му. Това е начинът, по който преодоля всичко и овладя положението, нали? Не защото си била смела, работлива и си смукани от пръстите заслуги. Затова не ме поучавай. Ако шефа беше беден, нямаше да го удостоиш с поглед. Щеше да си намериш някой друг. Само че аз никога не съм се заблуждавала, държа да ти кажа. Щях да го приема, щях да разбера, ако го правеше за нас двете, дори щях да го одобря като изява на великодушие и доброта, ако не се правеше непрекъснато на жертва, ако не ми говореше с този снисходителен тон, с който обикновено се обръщаш към мен, сякаш съм някаква несретница или нищожество. До гуша ми дойде от лицемерието ти, от лъжите ти, не понасям молитвено скръстените ти ръце, приказките ти за саможертва. Начина, по който всеки път ме поучаваш, докато всъщност самата ти, да си го кажем направо, си упражнявала най-стария занаят на света. Сетне каза на шефа, който вече слушаше, без да си дава труд да се прикрива. Съжалявам, шефе. И като видя добродушната му изумена физиономия с зяпнала уста, която беше смешна, но излъчваше цялата му доброта и великодушие, тя заповтаря, жегната от угризения. Съжалявам, съжалявам, съжалявам. Не исках да те обидя. Не се притеснявай, моя малка Жо, не съм вчерашен. Жозефин пламна от срам.
По-добре да му го беше спестила, но не успя да се сдържи. Изля се от само себе си. Обясни тя очевидното, а майка й, безмълвна и пребледняла, се беше свлякла на канапето и сивееше с ръка, сякаш щеше да припадне и да стане отново център на вниманието. Жозефина изгледа с раздразнение. Сега ще поиска чаша вода, ще се изправи, ще помоли да й подпъхнат възглавничка зад гърба, ще се разхленчи, ще се разтрепери, ще я погледне на кръв с онзи убийствен поглед, в който вървяха познатите до втръсване надписи. След всичко, което направих за теб, да се държиш по този начин. Не знам дали ще имам сили да ти простя. Ако искаш да ме умориш, няма да чакаш дълго. Предпочитам да умра, отколкото да понасям дъщеря като теб. Нямаше равна в умението си да внушава на околните жестоко чувство за вина, та да се затъркалят в краката й, да умоляват за прошка, задето са се осмелили да й противоречат, да й се противопоставят. Жозефин беше свидетел на това държане на времето с баща й, а сега и с шефа. Хрумна и мисълта да се махне, да отиде в кухнята при Кармен, за да се поуспокои. Да си наплиска лицето, да я помоли за аспирин. Беше буквално като изцедена. Изцедена, но... Щастлива, че за пръв път в живота си тя, Жозефин, се бе осмелила да бъде истинската Жозефин, жената, която не познаваше много добре, с която бе живяла 40 години, без истински да й обръща внимание, но която искаше да опознае. За първи път тази жена се опълчваше на майка си, за първи път повишаваше тон, осмеляваше се да каже на висок глас какво мисли. Не стана по най-елегантния начин, дори се получи малко грубо, объркано, признаваше си го, но беше възхитена от съдържанието. Заради тази жена реши, преди да се оттегли от поле сражението, да нанесе съкрушителния удар. Обърна се към майка си, която хълцаше на канапето, и спокойно, но неумолимо заяви. «Мамо, за малко да забравя. Не ти искам нищо, нито грош, не искам и никакви съвети. Ще се оправям сама, съвсем сама, пък ако ще да пукнем с момичетата. Добре ме чуй. Днес ти давам обещание, никога вече няма да бъда малкото грозно безпомощно патенце, което да получаваш и да вкарваш в правия път. Защото знаеш ли какво ще ти кажа? Аз съм жена, зряла и отговорна, ще ти го докажа. Трябваше да внимава, ето че не можеше да се спре». Анриет Гроб си извърна лице рязко, сякаш физиономията на Жозефини беше непоносима, и измърмори нещо като «Да се маха от главата ми, не искам да я виждам. Не мога повече. Ще умра». Жозефин свира мене и излезе от хола, развеселена, че беше предвидила безпогрешно реакцията на майка си. Бутна вратата и чу как някой тихо възкликна. Ортанс беше подслушвала. «Какво правиш зад вратата, скъпа?» «Браво! Сопна се дъщеря й. Нямаше нужда да се правиш на интересна. Дано сега се чувстваш по-добре». Жозефин предпочете да запази мълчание и влезе в съседната духола стая, кабинета на Филип Дюпен. Не го забеляза веднага, но чу гласа му. Стоеше изправен, полускрит зад тежката червена завеса, обточена с шерит, и тихо говореше по телефона. «О, извинявай!» рече тя. Той веднага приключи разговора. Чу го да казва, ще ти звънна пак. Не исках да ти преча. Разговорът продължи по-дълго, отколкото предполагах. Исках само да си почина. По-далече от... Тя обърса леко челото си, оросено с капчици пот, и запристъпва от крак на крак в очакване да я покани да седне. Не искаше да му се натрапва, но още повече не искаше да се връща при другите. Той я изгледа продължително, чудеше се какво да й каже и как да се прехвърли от прекъснатия телефонен разговор към тази непохватна жена, която заекваше, вперила поглед в него и очевидно очакваше нещо. Той винаги се чувстваше неловко пред хората, които очакваха нещо от него. Те го отвръщаваха. Не беше способен да изпита никаква съпричастност, когато някой му я налагаше или си я просеше. Дори най-незначителната намеса в личния му свят го подбуждаше да се държи студено и злобно. Жозефин провокираше у него чувство на съжаление. А фактът, че е способен на съжаление, го отвръщаваше. Убеждаваше се, че трябва да се държи мило, да й помага, а всъщност желаеше само едно – да я отпрати веднага. Изведнъж му хрумна. «Жозефин, знаеш ли английски?» «Английски ли?» «Разбира се, че знам. Английски, руски и испански». Тя изпита огромно облегчение, че той най-сетне и задава някакъв личен въпрос, извън кои изброи езиците, които владееше. Закашля се и се сепна. Хвалеше се прекалено шумно.
Нямаше навика да се тика напред, но тази вечерният гневен изблик беше отнесъл обичайната и свенливост. Разбрах от Ирис, че... А, значи ти е казала? Бих могъл да ти намеря някаква работа, да си докарваш някакви допълнителни доходи. Имам предвид да превеждаш, преводи на важни договори, договори за големи сделки. Ясно е, че работата е много досадна, обаче е доста добре платена. В кантората имаше една сътрудничка, натоварена с тази дейност, но тя напусна. Не спомена ли, че знаеш руски? Достатъчно добре ли го владееш, за да улавяш нюансите на бизнес жаргона? Да, знам го доста добре, да. Бихме могли да видим как ще потръгне. Ще ти дам да опиташ. Филип Дюпен потъна в продължително мълчание и Жозефин не се осмеляваше да го наруши. Този прекалено съвършен мъж я караше да се чувства неловко, но странно, досега не се беше проявявал пред нея в този аспект, толкова човечен. Мобилният му телефон звънна и той не отговори, за което Жозефин мислено му благодари. Единственото, за което ще те помоля, Жозефин, е да не споменаваш за това пред никого. Абсолютно пред никого. Да не казваш нито на майка си, нито на сестра си, нито на мъжа си. Бих желал това да си остане между нас. Между нас двамата, искам да кажа. И аз бих желала, въздъхна Жозефин. Ако знаеш как ми е дошло до гуша непрекъснато да се оправдавам пред всички тях, защото ме смятат за мекушава и безгръбначна. Думите мекушава и безгръбначна предизвикаха усмивка на устните му, от която напрежението помежду им спадна. Права е, помисли той. У нея има нещо безлично. Това е точната дума, с която бих я характеризирал. Изпита смътна симпатия към тази непохватна, но всъщност мила жена. Аз много те харесвам, Жо, и много те ценя. Не се изчервявай. Намирам те много смела, много добра. Понеже не съм красива и загадъчна като Ирис. Вярно е, че Ирис е много красива, но ти имаш друг вид красота. О, Филип, престани. Ще се разплача. Станала съм прекалено емоционална. Да знаеш какво стана. Антуан те е напуснал, това ли? За момент го беше забравила, но сега внезапно си спомни, Антуан я бе напуснал. И каза. Да. Случват се такива работи. Да, опита да се усмихне Жозефин, както виждаш, дори нещастието ми не е особено оригинално. Усмихнаха се един на друг и някое време помълчаха. След това Филип Дюпен стана и отиде да погледне бележника си. Значи се уговаряме така, утре в 15 часа в кантората. Устройва ли те? Ще те запозная с редактора на преводите. Благодаря, Филип. Много благодаря. Той докосна с пръст устните й, за да й припомни даденото обещание. Тя кимна. В хола Ортанс Кортес бе седнала в скута на Марсел Гробс, галеше го по плешивата глава и се чудеше за какво ли си говореха майка и Чичуй, затворени толкова време в кабинета му, и по какъв начин би могла да поправи огромния гаф на майка си от тази вечер. Втора част. В кухнята Жозефин преглеждаше сметките, седнала на масата. Беше вече октомври, началото на учебната година. Всичко бе платила, учебни помагала, престилки за лабораторните занимания, чанти, екипи за часовете по физкултура, купони за стола на момичетата, осигуровки, данъци и вноски за апартамента. Съвсем самичка. Въздъхна тя и остави молива. Истински подвиг. Разбира се, благодарение на преводите за кантората на Филип, добре че бяха те, иначе. Беше работила къртовски през целия юли и август, без да си дава почивка, сама в апартамента в Курбоа, единственото й развлечение бе да полива цветята на балкона. Най-голям зор видя с бялата камелия. Антуан взе децата през юли, както се бяха разбрали, а през август Ирис ги покани във вилата си в Довил. Около 15-ти Жо си даде една кратка седмица отдих и се присъедини към компанията. Момичетата бяха в супер форма. Загорели, отпочинали, пораснали. Зое беше спечелила първо място на конкурса за пясъчни замъци и се фукаше с наградата си, цифров фотоапарат. Ау, възкликна Жо, веднага си проличава, че се движим среди модни хора. Ортанс въздъхна неодобрително. О, скъпа моя, толкова е хубаво да се отпуснеш и да дърдориш глупости. Съгласна съм, мамо, но може да засегнеш Ирис и Филип, а те са много добри с нас. Жозефин си обеща да си мери приказките и да не се изкушава да приказва каквото и хрумне. Чувстваше се много по-непринудено в компанията на Филип. Сякаш бе негова сътрудничка, въпреки че задълженията й далеч не отговаряха на тази функция.
Една вечер двамата останаха сами на понтона. Той разказа за делото, което току-що бе приключил и за което тя бе превела встъпителните бележки. По-късно се чукнаха за здравето на този нов клиент. Тя много се трогна. Къщата беше красива, сякаш увиснала във въздуха между морето и дюните. Тук всяка вечер устройваха празненства, през деня ходеха за риба, изпичаха улова на големите скари, пробваха нови коктейли, а момичетата се въргаляха по пясъка и се хвалеха, че са се натряскали. Не и се връщаше в Париж. Но когато видя чека, който и връчи секретарката на Филип, престана да се окайва. Помисли, че има някаква грешка. Подозираше, че Филип е надул хонорари. Рядко го виждаше, обикновено я приемаше секретарката му. Понякога и драсваше кратка бележка, хвалеше я за работата й. На една от тях беше прибавил послепис, не съм и очаквал друго от теб. Сърцето й се разтуптя. Припомни си разговора им в кабинета му вечерта, когато... Вечерта, когато се беше скарала с майка си. Неотдавна сътрудничката на Филип, на която предаваше преводите, я беше попитала дали смята, че би могла да превежда англоязична литература. За книги ли става дума? Опули се Жо. Да, естествено. За истински книги. Да. Отговори жената, леко изнервена от въпросите на Жо. Един от нашите клиенти е издател. Има нужда от мърси качествен превод на биография на Одри Хепбърн. Затова се сетих за вас. За мен? Попита Жозефин удивена. Да, да, за вас. Отвърна адвокат Каролин Вибер, която започваше наистина да се дразни. О, ами да, разбира се, опомни се Жо. Няма проблем. За кога ще му трябва преводът? Адвокат Вибер записа телефона на човека, към когото трябваше да се обърне, и всичко се подреди много бързо. Дадоха и 2 месеца срок да предаде превода на Одри Хепбърн, един живот, 352 страници дребен шрифт. 2 месеца, пресметна тя на ум, това значи да съм готова в края на ноември. Обърса челото си с ръка. Имаше куп други неща, които чакаха все нея. Беше се записала за участие в семинар в Лион, за който трябваше да подготви поне 50 страници, посветени на женския труд в тъкачниците през 12 век. Жените от средновековието работели почти наравно с мъжете, но с тази разлика, че изпълнявали други операции. Според сметководните книги на тъкачите от 41 труженици 20 били жени и 21 мъже. Жените не били допускани до работа, която изисквали прекалено големи физически натоварвания. Например, когато станат бил вертикален и се налагало да се работи с вдигнати ръце. Наложените представи за тази епоха са съвсем неверни, смята се, че жените са били затворени в замъците, носели са засукани прически и колани на целомъдрието, докато всъщност те са били дейни, особено жените от народа и от занаятчийското съсловие. Констатацията не важеше в същата степен за благородните дами, разбира се. Жозефин се отнесе за миг, обмисляйки увода на доклада си. Как ли да започне, с анекдот, с статистически данни, с някакво обобщение? Размишляваше с молива в ръка. В ума и една мисъл блесна като светкавица и избухна като бомба, забравих да попитам колко ще получа за превода на Одри Хепбърн. Поех работата като съвестна труженичка и забравих. Изпадна в паника, вече се виждаше попаднала в капан. Как да постъпи? Да се обади по телефона и да каже, всъщност, колко ще ми платите? Тъпо. Забравих да се договоря за хонорара. Не става. Мекушава и безгръбначна. Всичко стана прекалено бързо, затръшка се тя. Как не се сетих да си запиша всички въпроси, преди да отида на срещата. Трябва да реагирам по-бързо, да бъда по-оправна. Аз, която живеех в черупката си като малък прилежен охлюв. Шарли й помагаше за превода на биографията на Одри Хепбърн. Жозефин си отбелязваше думите и изразите, които я затрудняваха, и тичаше при Шарли. На площадката постоянно се чуваше как се отварят и затварят входните врати на двата апартамента. Цифрите върху белия лист не лъжеха. Справяше се по-скоро добре. Изпита чувство на еуфория и разпери широко ръце, сякаш в опит да полети. Щастливка. Истинска щастливка. После се сепна и призова небесата да направят така, че чудото да продължи. Не помисли нито за миг. Така е, защото работя, защото не спирам да работя. Не. Жозефин никога не свързваше положеното усилие и получената награда. Жозефин никога не зачиташе труда си. Тя благодареше на Бога, на небето, на Филип или на адвокат Вибер.
През ум не й минаваше да се само похвали за часовете, прекарани над речниците или над белия лист. Ще се наложи да си купя компютър, ако ще продължавам да превеждам, така поне ще пестя време. Още един разход, помисли тя, но махна с ръка. От едната страна отбелязваше печалбите, от другата – харчовете. Преполагаемите постъпления и разходи вписваше с молив, а 100% сигурните – с червена химикалка. Закръгляше. Закръгляше с замах. В свой ущърб. Самоуспокояваше се, че по този начин ще има само приятни изненади и малки печалби. Това, което я хвърляше в ужас, беше, че нямаше място за отстъпление. Ако изникнеше нещо непредвидено, настъпваше краят, пълна катастрофа. Нямаше към кого да се обърне за помощ. Сигурно в това се изразяваше истинското значение на думата сама. Преди бяха двама. И преди Антуан се бе грижил за всичко. Тя само се подписваше на мястото, което той й показваше. Той се смееше и казваше, мога да те накарам да подпишеш каквото пожелая. А тя отвръщаше, да, разбира се. Аз ти вярвам. Той я целуваше по врата, докато тя подписваше. Вече никой не я целуваше по врата. До сега не бяха споменавали нищо за раздяла и развод. Тя продължаваше послушно да подписва всички предоставени от него документи. Не задаваше въпроси. Затваряше очи в името на връзката помежду им. Съпруг и съпруга, съпруг и съпруга. В радост и в скръб. Той все така продължаваше да си поема въздух в компанията на Милен. Минаха 6 месеца, откакто се проветрява, рече си тя и почувства как я изпълва гняв. Все по-често я обземаха внезапни пристъпи на ярост. Заболя, когато в началото на юли дойде да вземе момичетата. Много я заболя. Затварящата се врата на асансьора и довиждане, мамо, приятна работа. Приятно прекарване, момичета. Весела ваканция. Внезапно опустялото стълбище. После. После изтича на балкона и мярна Антуан, който товареше колата, отвори багажника, прибра двата куфара, а на прозореца до дясната седалка, на нейното място, се виждаше лакът. Лакът в рукав на червена памучна блуза. Милен. Той я вземаше на почивката с децата. Милен. Тя седеше на нейното място. Милен. Дори не си даваше труда да се крие, беше се облакатила на отворения прозорец на колата. Жо едва не хукна да прибере обратно дъщерите си, да ги захапе за вратлетата и да ги отърве от ногтите на баща им, но размисли. Антуан беше в правото си, това беше негово неотменно право. Тя нямаше думата. Свлече се на бетонния пот на балкона. Притисна силно очи с свити и юмруци и избухна в сълзи. Плака дълго. Свита на бетона, неподвижна. В ума й се въртяха все едни и същи кадри от един единствен филм. Антуан запознаваше Милен с дъщерите си, Милен им се усмихваше. Антуан шофираше, Милен следеше пътя по картата. Антуан предлагаше да спрат в ресторанта, избран от Милен. Антуан беше наел апартамент за момичетата и за тях двамата с Милен. Той спеше с Милен в една стая, момичетата спяха в съседната. Сутрин закусваха четиримата заедно. Всички заедно. Антуан ходеше на пазар с момичетата и с Милен. Тичаше по плажа с момичетата и с Милен. Водеше момичетата и Милен в увеселителния парк. Купуваше захарен памук за момичетата и за Милен. Думите звучаха като неспирен припев. Момичетата и Милен, Антуан и Милен. Пое си дълбоко дъх и изкрещя. Преобразувано семейство, майната им. Чак се очуди на крясъка си и това пресуши сълзите й. В този ден Жозефин осъзна, че е дошъл краят на брака й. Един лакът в червено се беше оказал по-красноречив от всички думи, които биха могли да си кажат с Антуан. Край, реши тя и нарисува на лист триъгълник, който отсвети в червено. Край. Няма връщане назад. Закачи червения триъгълник в кухнята, на стената на тостера, за да го вижда всяка сутрин. На следващата сутрин отново се зае с преводите. Когато отиде в Довил на гости на Ирис, разбра, че Зоя много плакала целия юли. Каза и го Ирис, на която го бил казал Александър, довереникът на Зое. Антуан им заявил, че било по-добре да свикват с Милен, тъй като смятал да живее с нея, а освен това двамата имали общи планове за след ваканцията. Какви планове? Никой не беше в течение. Момичетата не говореха по въпроса. Жозефин захапваше устна, за да не се изкуши да ги разпитва. Горките дечица нямат късмет, заяви госпожа майка им пред Ирис. Боже, на какви ужаси и подлагат днешните деца. И се чудят, че обществото е болно.
След като родителите не знаят как да се държат, какво може да се очаква от децата? Госпожа майка им. Не я беше виждала от май. Когато кръстосаха шпаги в хола на Ирис. Нито дума. Никакво телефонно обаждане. Никакво писмо. Нищо. Не мислеше непрекъснато за това, но когато на улицата случайно чуеше някоя своя връстница да нарича мама възрастна жена, коленете й омекваха и тя с поглед търсеше пейка, на която да седне. Обаче не възнамеряваше да направи първата крачка. Обаче не съжаляваше за нито една дума, изречена онази вечер. Питаше се дори дали тази разправия не беше отключила енергията й. Човек се чувства силен, когато не мами. Онази вечер си била искрена и от тогава насам погледни само как напредваш. Това беше теорията на Шърли. Може би Шърли беше права. Сама. Без Антуан, без майка си. Без мъж. В библиотеката, по тесните проходи между рафтовете с книги, се бе сблъскала с един мъж, който вървеше насреща й. Тя носеше купчина книги. Не го забеляза. Книгите изпопадаха и с оглушителен шум се разпиляха по пода, а непознатият се наведе да й помогне да ги вдигнат. Гледаше я укорително и Жозефин не успя да потисне напушилия я смях. Наложи се да излезе от читалнята, за да се успокои. След като се върна, той изсмигна със заклятнически. Тя силно се смути. Целия следобед търсеше да срещне погледа му, но той не откъсваше очи от записките си. Когато по едно време вдигна поглед, той беше изчезнал. Видя го отново и той леко и махна с ръка, усмихна се сърдечно. Беше висок, клющав. Кестенявата му коса падаше в очите, а бузите му бяха като всмукани, толкова дълбоко бяха хлътнали. Преди да седне, окачаше деликатно тъмносиния си дъфелкот на облегалката на стола, изтупваше и най-дребната прашинка по него, опъваше го и едва тогава се настаняваше. Краката му бяха много дълги и слаби. Жоси го представяше като танцор, който потропва стокове. С черно трико, черно горнище, черен цилиндър. Лицето му често променяше израза си. Понякога и се струваше красив и романтичен, друг път блед и меланхоличен. Никога не беше сигурна, че ще го познае. На моменти образът му се губеше и тя упорито се опитваше да си го представи в плът и кръв. Не намери смелост да разкаже на Шърли за случката с младия мъж. Шърли щеше да й се присмее. Трябвало е да го поканиш на кафе, да го попиташ как се казва, да поразучиш в колко часа свършва работа. Страхотно си задръстена. Мида. Задръстена съм, нищо ново. Въздъхна Жозефин, драскайки по листа с сметките. Всичко виждам, всичко чувствам, хиляди подробности се забиват в мен като трещици и силно ме нараняват. Хиляди подробности, които останалите не забелязват, защото са с крокодилска кожа. Най-трудното беше да не отстъпи пред паниката. Тя винаги нанасяше ударите си нощем. Жо усещаше как в нея нараства тревогата, от която нямаше спасение. Въртеше се в леглото, а сънят не идваше, да плати вноските за апартамента, режийните, данъците, хубавите дрехи на Ортанс, за колата, осигуровките, телефона, картата за плуване, ваканциите, билетите за кино, обувките, зъбните шини. Изброяваше разходите и око корена от ужас се захлупваше с завивките, за да не мисли повече. Случваше се да се събуди, да седне в леглото, да смята и пресмята отново и отново и да се убеди, че няма начин да се справи, докато през деня цифрите бяха показвали, че всичко ще е наред. Паникьосана, запалваше лампата, донасяше листа с сметките и започваше да пресмята пак, докато не си върнеше здравия разум. Тогава гасеше лампата, но вече изтощена до крайност. Страхуваше се от нощите. Хвърли последен поглед на цифрите, изписани едните с молив, другите с червена химикалка, и успокоена установи, че за сега бяха запазили спокойствие. Мисълта й литна далеч напред към семинара, за който трябваше да се подготви. Припомни си един пасаж, който беше прочела. Каза си, че ще е добре да го препише и да го използва. Потърси го, откри го и реши да го сложи за увод на доклада си. Проучванията, направени от специалистите по икономическа история, сочат, че периодът между 1070 и 1130 година е много плодотворен за Франция. Мрежата от селища се разраства, настъпва подем в градовете, съчетан с разпространението на парите в селските райони и развитието на търговските връзки между градовете. Същевременно това динамично и новаторско време е белязано и от системното ограбване, на което феодалите подлагат крепостните селяни.
Как е бил осъществен този икономически подем, въпреки феодалните владетели или благодарение на тях? Лакътят ти се плъзна по мушамата на масата и Жо се почуди дали същият въпрос не се отнася и за нейния случай. Откакто остана сама, откакто сметките, които трябваше да плаща, не й даваха мира, тя придобиваше все повече опитност и мъдрост. Сякаш самият факт, че се оказа изложена на опасност, я караше да наваксва и да работи, без да спира. Ако парите не се изпаряваха с такава скорост, би могла да наеме къща за момичетата следващото лято, да им купи красивите дрехи, които желаят, да ги води по театри и по концерти. Един път седмично биха могли да вечерят навън и да ходят на козметичка. Би могла да отиде на фризьор, да си купи красива рокля, за да не се срамува от нея Ортанс. Тя се размечта за момент, след което се върна на земята, бе обещала на Шарли да й помогне при доставката на сладкишите за някаква сватба. Беше голяма поръчка. Шарли се нуждаеше от помощта й, за да не се разпилеят сладките в колата и за да остане на волана, докато тя си свърши работата, в случай че не намери място за паркиране. Жо подреди нещата си, тефтера с сметките, молива и червената химикалка, поседя още малко, смучайки замислено капачката на червения бик, после стана, облече си палтото и се запъти към Шарли. Шарли я чакаше на стълбищната площадка, тропаше нервно с крак. Синът Игари стоеше на вратата. Той махна за поздрав на Жо и се прибра. Жозефин тихо възкликна от изненада, но това не обягна на Шарли. Какво ти става? Призрак ли видя? Не, Гари. Видях го като зрял мъж, мъжа, в който ще се превърне след някоя и друга година. Страхотен красавец. Да, знам, жените вече започват да го заглеждат. Той усеща ли го? Не, пък и няма аз да съм тази, която ще му го каже. Не желая да се превърне в раздут самовлюбен пуяк. Да се превърне в надут самовлюбен пуяк, Шарли, не раздут. Шарли свира мене. Беше наредила една върху друга кутиите с сладките и ги бе покрила с бели памучни кърпи. Я ми кажи. Сигурно баща му не е бил за изхвърляне. Баща му беше най-големият красавец на света. Всъщност това беше единственото му качество. Тя смръщи вежди и махна с ръка, сякаш да прогони лош спомен. Добре. Сега какво правим? Каквото кажеш. Ти знаеш, така че ти решавай. Смъкваме всичко долу, ти ще пазиш сладките, докато докарам колата, после товарим я иде, потегляме. Повикай асансьора и подпри вратата. Гари с нас ли ще дойде? Не. Учителят му по френски е болен, той е вечно болен. Вместо да учи в занималнята, нашият седи вкъщи и чете Ницше. Някои родители имат пъпчиви тинейджери, на мен ми се е паднал тинейджер-интелектуалец. Хайде! Губим си времето в приказки, муфон! Жозефин се подчини. Натовариха колата за нула време, подредиха сладките на задната седалка и Жо получи задачата да крепи с ръка кутиите, за да не се посипят на пода. Виж къде е на картата, изкомандва Шарли, и ми кажи дали няма друг маршрут освен по Авеню Бланки. Жозефин вдигна от пода картата и се заеда я проучва. Колко си бавна, Жо? Не аз съм бавна, а ти си припряна. Трябва ми време да се ориентирам. Права си. Толкова мило от твоя страна, че ме придружаваш. Вместо да ти благодаря, аз те навиквам. Затова обичам тази жена, си каза Жо, докато изучаваше картата. Признава си, когато прекалява и когато греши, пак си признава. Винаги е точна. Думите, жестовете, постъпките отразяват точно мисълта й. В нея няма капка фалш или преструвка. Можеш да минеш по улица Артоа, да завиеш по Марешал Жофер, да свърнеш по първата вдясно и излизаш точно където трябва, на улица Клеман Маро. Благодаря. Уговорката беше за 5 часа, но изненадващо ми позвониха, за да ми кажат, че трябва да съм там в 4 и ако не съм, да си навра сладките сещаш се къде. Важен клиент е убеден, че ще направя всичко, което ми прииска от мен. Когато се ядосваше, Шарли правеше грешки, иначе френският ти беше безупречен. Обществото се подиграва с хората. Краде им цялото време, единственото нещо, за което няма определена тарифа и с което всеки разполага както намери за добре. Получава се така, сякаш човек е длъжен да жертва най-хубавите си години на ултара на икономиката. И какво ни остава след това, я ми кажи. Някоя и друга година отвратителна старост, подсладена с чинета и украсена с памперси. Не ми казвай, че няма нещо долно в цялата работа.
Може и така да е, само че не виждам как да го променим. Освен ако не променим обществото. Други преди нас са правили опити, но без особено убедителни резултати, не може да не признаем. Ако пратиш фирмата по дяволите, те ще си намерят някой друг, а ти ще изпуснеш пазарната ниша за сладките. Знам, знам. Обаче като се възмущавам, ми олеква. Изпускам парата. Освен това защо човек да не си помечтае? Мотопед засече колата на Шърли и тя избълва порой ругатни на английски. Цяло щастие е, че Одри Хепбърн не е говорила като теб. Иначе щях доста да се изпотя, докато я превеждам. Как можеш да си сигурна? Вероятно и тя понякога за разтоварване е казвала нецензурни думи, но те просто не фигурират в биографията й. Изглежда толкова съвършена, благовъзпитана. Не ти ли направи впечатление, че няма любовна история, която да не завърши с сватба? Така се разказва в твоята книга. Когато е снимала Сабрина, е имала връзка с Уилям Холдън, който е бил женен. Да, обаче тя го е разкарала. Защото и признал, че се подложил на операция, за да не може да има деца, а тя искала много деца. Обожавала децата. Брака и децата. Също като мен, спомена полугласно Жо. Ами след всичките изпитания, през които е минала в юношеските си години, сигурно си е мечтаяла за Холм, Суит Холм. А, и теб ли те впечатляват изпитанията? Не мога да повярвам, че е понесла всичко това, била е такава мъничка и крехка. 15 годишна по време на Втората световна война, Одри Хепбърн е участвала в съпротивата в Холандия. Разнасила бележки, скрити в подметките на обувките й. Един ден, връщайки се от акция, била арестувана от нацистите заедно с 10 жени и отведена в германското комендантство. Успяла да избяга и се скрила в мазето на някаква къща. В ученическата си чанта носила ябълков сок и парче хляб. Прекарала в мазето цял месец в компанията на семейство изгладнели плъхове. Било 2 месеца преди освобождението на Холандия. Примряла от ужас и изтощена от глад, тя излязла посред нощ на улицата, дълго бродила и се лутала, докато най-накрая успяла да се добере до дома си. Обожавам теста за най-сексапилната млада жена на света. Добави Жо. Това пък какво е? Тест, който правила на вечеринките в началото на кариерата си в Англия. Имала ужасен комплекс заради големите си ходила и малкия бюст. Заставала в един ъгъл и си повтаряла, аз съм най-желаната девойка на света. Мъжете падат в краката ми, остава само да се наведа и да си избера. Толкова много пъти си го повтаряла, че така и ставало. В края на вечеринката се превръщала в център на вниманието и около нея кръжал рояк от обожатели. Защо не вземеш и ти да опиташ? О, аз? Да, знаеш ли? У теб има нещо, което напомня на Одри Хепбърн. Престани да ми се подиграваш. И през ум не ми минава. Ако свалиш няколко кила, имаш големи ходила, малки гърди, големи лешникови очи, права кестенява коса. Ужасна си. Изобщо не съм. Познаваш ме, винаги казвам това, което мисля. Жозефин се поколеба, после се престраши. В библиотеката ми направи впечатление един мъж. Тя разказа на Шърли за инцидента, за падналите на пода книги, за неудържимия смях и за внезапно възникналото съучастничество между нея и непознатия. Как изглежда? Има вид на застаряващ студент. Носи дъфел кот. Общо взето, мъжете не носят дъфели, освен ако не са от типа на вечните студенти. Или кинаджия, заед да търси терен за снимки, или зиморничав изследовател-пътешественик, или историк, който пише дисертация за сестрата на Жана д'Арк. Твърде много хипотези, не мислиш ли? За пръв път поглеждам мъж, откакто. Антуан се изнесе. Виждахте ли се от тогава? 1-2 пъти. И той ми се усмихва всеки път. В читалнята разговорите са забранени, всички пазят тишина. Затова си говорим с очи. Той е красив, истински красавец е. И е романтичен. Светофарът светна червено, Жо припряно извади от джоба си лист и молив и се обърна към приятелката си. Знаеш ли, в един филм Одри Хепбърн си партнира с Гари Купър, а той говори някакъв странен английски. Той е истински кълбой. Родом от Монтана. Не казва Yes или No, а Yep и Nope. Мъжът, по когото въздишаха милиони жени, говореше така, сякаш не беше напускал фермата си. И без да желая да те разочаровам, беше доста посредствен. Той казва също, I'm only in film because of a family and we all like to eat.
Ти как би го превела това кълбойско нещо, я помисли. Шарли се почеса по главата и потегли. Завъртя волана надясно, после наляво и след като наруга двама-трима шофьори, успя да се измъкне от задръстването. Можеш да напишеш, честно казано, правя филми, щот тря си храня семейството и щот всички обичаме да ядем. Нещо такова? Погледни картата, виж дали може да завия вдясно, защото задръстването е страхотно. Може. След това обаче ще трябва пак да се върнеш вляво. Ще се върна. Сърцето е вляво, лявото ми е любимото място. Жозефин се усмихна. Покрай Шарли животът вървеше на високи обороти. Тя не се подчиняваше на условностите и предразсъдъците. Винаги знаеше точно какво иска. Преследваше неотклонно целта си. Шарли твърдеше, че животът бил прост. Жо се шокираше понякога от начина, по който тя възпитаваше Гари. С сина си говореше така, сякаш беше възрастен. Не криеше нищо от него. Казала на Гари, че баща му се изпарил след неговото раждане, както му беше казала и че в деня, в който поиска да узнае името му, тя ще му го каже, за да го намери и да го види, ако има желание. Пояснила, че била лудовлюбена в баща му, че Гари е бил желано и чакано дете, че днес животът е труден за мъжете, че жените изисквали много от тях и че мъжете не винаги били достатъчно силни, за да поемат цялото бреме на плещите си. Поради тази причина в някои случаи предпочитали да офейкат. Тези обяснения очевидно бяха достатъчни за Гари. Шарли прекарваше лятната ваканция в Шотландия. Искаше Гари да опознае родината на прадедите си, да говори английски, да попие тамошната култура. След като се върнаха тази година, Шарли беше мрачна и намръщена. От Роми, до година ще отидем на друго място. И повече не се върна на темата. За какво мислиш? Попита Шарли. Мислех си за твоите тайни, за всичко, което не знам за теб. Така е по-добре. Научиш ли подробности за другия, той ти става безинтересен. Права си. Но понякога си казвам, че ми се иска да съм стара жена, защото вече ще съм открила коя съм всъщност. Според мен, но това си е мое лично мнение, твоята загадка се крие в детството ти. Нещо се е случило, нещо, което не си успяла да преодолееш. Често се питам защо се подценяваш толкова, защо си толкова неуверена. Представи си, че аз си задавам същите въпроси. Тогава всичко е наред. Щом си задаваш въпроси, значи си подредила първото парченце от мозайката, която си захванала да нареждаш. Има хора, които никога не си задават никакви въпроси, живеят с затворени очи и никога нищо не откриват. За теб това не се отнася. Не. А все по-малко ще се отнася и за теб. До сега се криеше зад брака си, зад изследванията си, но сега, след като си показа носа навън, ще видиш как ще започнат да ти се случват разни неща. В момента, в който човек се раздвижи, и нещата край него се раздвижват. Ти няма да бъдеш изключение от правилото. Още много ли ни остава до въпросното място? Точно в 16 часа спряха пред оградата на Парнел Кетеринг. Шарли паркира на островчето, препречвайки пътя на влизащите и излизащите коли. Ще останеш в колата, за да я преместиш, ако се наложи. Аз ще ги пренеса. Жозефин кимна. Седна на шофьорската седалка и погледна към Шарли, която се зае с кутиите с сладките. Нареждаше ги една върху друга, докато изстигнат до брадичката, и така натоварена, сновеше напред-назад с широки крачки. В гръб изглеждаше като мъж. Носеше работен гъщеризон и някакво размъкнато сако. В момента, в който застанеше с лице към Жо, се превръщаше в Ума Търман или в Ингрид Бергман, висока русокоса жена с широки рамене, с обезоръжаваща усмивка, светла кожа и косо поставени котешки очи. Върна се, подтичвайки радостно, и звучно млясна Жозефин по двете бузи. Кинти! Кинти! Замогнах се. Тоя клиент ми лази по нервите, но пък добре плаща. Да пием по една бира, искаш ли? Навръщане, докато се чудеше как да направи реферата си, Жозефин беше изтръгната от размишленията си от някакъв мъж, който пресичаше пред тях. Виж! Викна тя и дръпна Шарли за рукава. Точно пред нас. Мъж с дъфел, с доста дълга кестенява коса, с ръце в джобовете спокойно пресичаше, без да бърза. Определено може да се каже, че той не е от нервните. Познаваш ли го? Това е той, от библиотеката, за когото ти казах. Видя ли колко е хубав? И такъв един небрежен. Колкото до небрежността, няма две мнения, наистина е небрежен,
Каква походка? Още по-готине, отколкото в библиотеката. Жозефин се дръпна назад на облегалката от страх да не я забележи. Но понеже беше неспособна да се сдържи, после отново се наведе напред, долепи нос до стъклото. Младежът се беше обърнал и показваше с жест, че светофарът скоро ще светне зелено. Охо! Възкликна Шърли. И ти ли виждаш, каквото аз виждам? Една руса, слаба, очарователна девойка се затича към него. Пъхна ръка в джоба на пълтото му, а с другата го погали по лицето. Мъжът я притегли към себе си и я целуна. Жозефин увеси нос и въздъхна. Ето на! Какво ето на? Извика Шърли. Та той понятие си няма, че ти си тук. Ето на, може да се преориентира. Ето на, ставаш като Одри Хепбърн и го прелъстяваш. Преставаш да ядеш шоколад, докато работиш, и ето на, отслабваш. И ето на, останала си само две огромни очи, тънка си като фиданка, той пада в краката ти и ето на. Ти си тази, която пъха ръката си в джоба на пълтото му. И бясно се любите. Ето на. Така трябва да мислиш, Жо, само така. Жозефин я слушаше, навела глава. Очевидно не съм създадена за велики любови. Не ми казвай само, че вече си беше съчинила цял роман. Жо умълушено кимна. Ами май бях. Шърли стисна волана, настъпи педала до дупка и бясно потегли, оставяйки по асфалта следи от кипналия в душата и гняв. Тази сутрин още с пристигането си в работата Жозиан беше изненадана от телефонно обаждане от брати, който и съобщи, че майка им е починала. Въпреки че от майка си беше получавала само шамари, Жозиан си поплака. Плака и за баща си, който си отиде преди 2 години, и за детството си, белязано с страдания, за неполучената нежност, за несподелените луди смехове, за неизречените комплименти, за всичко, което й бе липсвало и заради което я болеше толкова силно. Почувства се осиротяла. Всъщност осъзна, че действително е осиротяла, и се разплака още по-неудържимо. Сякаш наваксваше пропуснатото време, когато беше малка, нямаше право на сълзи. Достатъчно беше да направи плачлива гримаса и шамарът изсвистяваше във въздуха и изгаряше бузата й. Обляна в сълзи, тя си даде сметка, че протяга ръка на онова момиченце, което никога не беше плакало, че по този начин го утешава, взема го в прегръдките си, отрежда му място до себе си. Странно, помисли тя, все едно съм двама души, 38 годишната Жозиан, хитра, решителна, която умее да се справя с живота и не си оставя магарето в кълта, и малкото мърляво и непохватно момиче с свит от страх, от глад, от студ стомах. Докато плачеше, тя ги сля в едно и това и подейства добре. Какво става тук? Човек ще рече, че е в кантората на плача, да му се не види. На всичко отгоре не вдигате и телефона. Права и вдървена като бастон, с огромна шапка, сплескана напита върху главата й, а Нариет Гробс се взираше в Жозиан, която внезапно осъзна, че телефонът действително звъни. Изчака за миг и след като звъненето спря, извади от джоба си смачкана книжна кърпичка и се изсекна в нея. Майка ми, подсмъркна Жозиан. Починала е. Тъжно е наистина, но... Един ден всички губим родителите си, трябва да сме подготвени за това събитие. Добре, тогава да кажем, че аз не се бях подготвила. Отдавна не сте малко момиче. Вземете се в ръце. Какво ще стане с Франция, ако всички чиновници пренасят личните си проблеми в службата? Да се отдаваш на мъката си в службата е лукс, достъпен единствено за началниците, не за чиновниците, помисли Анриет Гробс. Длъжна е да преглътне сълзите си, пък нека ги пролива до вечера в къщи. Никога не беше харесвала Жозиан. Не й се нравеше наглостта й, кръшната й, гъвкава, котешка походка, закръглените й форми, хубавата й руса коса, очите й. Ах, тези нейни очи! Подканващи, дръзки, живи, а понякога изпълнени с нега. Често беше врънкала шефа да я уволни, но той винаги отказваше. Тук ли е съпругът ми? Попита тя Жозиан, която беше изправила рамене и с обърнат настрани поглед се преструваше, че следи една муха, само и само да не гледа в лицето тази жена, която ненавиждаше. Отиде някъде по етажите, но ще се върне. Изчакайте го в кабинета му, няма да се забави. Знаете пътя? Бъдете малко по-вежлива, малката ми, не ви позволявам да ми говорите по този начин, сряза я Анриет Гроб с обидния си високомерен тон. Жозиан отвърна на удара, просъска като гърмяща змия. Не съм малката ви. Аз съм Жозиан Ламбер, а не малката ви. За голямо мое щастие,
защото в противен случай бих предпочела да пукна. Не харесвам очите й, помисли си Жозиан. Малките и студени очи, които излъчват твърдост, скъперничество, подозрителност и пресметливост. Не харесвам тънките и устни, сухи, стиснати до побеляване в ъгълчетата. Тази жена има гипс в устата. Не понасям да се държи с мен, сякаш съм и прислужница. Какво толкова се големее, заради брака си с свестен мъж, който я измъкнал от беднотията? Намърдала си е задника на топличко, само да не вземе да изхвърчи на студа. Да видим кой ще се смее последен. Внимавайте, драга ми Жозиан, имам влияние върху съпруга си и бих могла да реша, че не сте подходяща за бизнеса му. Секретарките с лопата да ги ринеш. Ако бях на вашето място, щях да внимавам какво приказвам. Аз пък нямаше да съм толкова самоуверена. По-добре ме оставете да си гледам работата и вървете в неговия кабинет, изкомандва я Жозиан така безцеремонно, че Анриет Гробс се подчини и се оттегли с походката си на механична кордисана играчка. На вратата се обърна и заплашително насочи пръст към нея. Не мислете, че ще оставя така нещата, драга ми Жозиан. Няма да ги оставя без последствия и съвет от мен. Подгответе се да напуснете. Не бъдете толкова сигурна, госпожо. Срещала съм и по-злобни от вас и досега никой не е успял да ме смаже. Запомнете го, забийте си го в тиквата под широкополата шапка. Тя чу как се тресна вратата на кабинета на шефа и доволно се усмихна. Бясна е дъртата коза. Точка за мен. Не можеше да понася клечката за зъби от момента, в който се запознаха. Изработи си навика никога да не свежда поглед пред нея. Предизвикваше я, око за око. Дуел на озверели женища. Едната суха, сбръчкана, мърмореща, другата пухкава, розова, мека. И двете жилави и упорити. Тя набра номера на брат си, за да разбере кога ще бъде погребението, даваше заето, пак набра и изчака. Дали наистина може да ме разкара? Почуди се, заслушана в сигнала. Дали наистина е в състояние? Може и да е. Мъжете са толкова подли. Той ще се задоволи да ми обясни, че ме назначава другаде, в някой от филиалите. Така ще се озова далече от командния пост. Далече от всичко, което съм гласила с такова търпение и което е на път да даде плодове. Ту-ту. Трябва да си отварям очите. Ту-ту. Добрякът Марсел Хич да не си въобразява, че ще ме баламоса с красиви думи, та по-лесно да преглътна хапа. Ало, Стефан. Аз съм Жозиан. Погребението щяло да се състои в събота на гробището в селото, в което живееше майка им, и Жозиан в пристъп на неочаквана сантименталност реши да присъства. Искаше да е там, когато спуснат ковчега в гроба. Искаше да види как майка и завинаги ще потъне в дълбоката черна яма. Едва тогава щеше да се сбогува с нея и дори да й пошепне колко много би желала да я бе обичала. Поиска да я кремираме. Така ли? Добре. Но защо? Попита Жозиан. Много се страхуваше да не се събуди в тъмното. Разбирам я. Милата ми майчица се страхувала от тъмното. У нея се надигна чувство на обич към майка й. Пак се разплака. Затвори слушалката, издуха си носа и почувства как някой слага ръка на рамото й. Нещо не е наред ли, душко? Мама е умряла. И ти е мъчно, а? Ами да. Ела. Шефа я прегърна през талията и я сложи да седне на коленете му. Хвани ме през врата с две ръце и се отпусни. Сякаш си малкото ми бебче. Знаеш колко много исках да си имам детенце, мое си детенце. Да, подсмръкна Жозиан и се притисна към добрия дебелчичко. Нали знаеш, тя не пожела да ми роди детенце. Толкова по-добре в края на краищата. Преглътна Жозиан и отново си издуха носа. Затова ти си всичко за мен. И жена, и бебе. Любовница и бебе. Жена ти те очаква в кабинета. Жена ми. Шефът подскочи, сякаш му бяха забили ръждясал пирон в задника. Сигурна ли си? Разменихме някоя и друга дума. Той потърка с ръка черепа си, много притеснен. Скарахте ли се? Тя ме предизвика и аз не й останах длъжна. Ама че работа. Точно сега, когато имам нужда от подписи, успях да пробутам на англичаните онзи скапан филиал в Мюрпен, нали го знаеш, дето исках да се освободя от него. Сега ще трябва да й се подмазвам, да пърхам по край нея. Душко, не можа ли да се заядеш с нея някой друг ден? Как ще замазвам нещата сега? Тя ще ти поиска главата ми. До там ли стигнахте? Изглеждаше разтревожен.
Закрачи из стаята, започна да се върти в кръг, да ръкомаха, да се подпира с ръка на плота на бюрото, да се върти, да си приказва сам, отново да ръкомаха, накрая се тръщна на един стол. Толкова много ли се страхуваш от нея? Той изкриви устни във вяла усмивка като победен войник с вдигнати ръце и смъкнати гащи. По-добре да отида при нея да видя какво иска. Да, върви, виж какви ги върши сама в кабинета ти. Шефът ръгна към вратата съкрушен, разперваше ръце и се пляскаше по бедрата, сякаш я молеше да го извини за позорното му оттегляне. Прегърбен, смазан, той се обърна и стънък гласец, лишен от капчица смелост, я попита. Сърдиш ли ми се, Душко? Хайде, отивай. Ясна и беше мъжката смелост. Не очакваше той да вземе нейната страна. Колко пъти го беше виждала да трепери, след като бе разговарял с клечката за зъби. Не очакваше нищо от него. Освен може би добро отношение, нежност в леглото. Тя му доставяше удоволствие на този добродушен дебелак, от което той беше лишен, и това я радваше, защото в любовта да даваше също толкова хубаво, колкото и да получаваш. Какво прекрасно усещане, да се катериш по него и да го чувстваш как припада от удоволствие, заклещен между бедрата ти. Да го гледаш как подбелва очи, как изкривява устни. Вътре в стомаха и нещо пърхаше, създаваше едва ли не усещане за майчинска сила. Като се сетеше само колко мъже се бяха изредили между бедрата й. Един повече, един по-малко. Поне този тук беше добричък. Тази сила, това любовно партньорство между нея и дундестото и бебче започваше да й харесва. Но дали все пак нямаше да е по-добре да се омете? Жозиан никога не беше имала доверие на мъжете. Както и на жените впрочем. От най-млади години не вярваше на никого освен на себе си. Понякога се объркваше и от собствените си реакции. Тя се изправи, разкърши се и реши да си вземе едно кафе, за да си подреди мислите. Хвърли последен нителен поглед към кабинета на шефа. Какво ли става там вътре между жена му и него? Дали ще се огъне пред изнудването и ще я пожертва на ултара на мандизите? На цар Кинт. Така майка й наричаше парите. О, божественият цар Кинт! Само ние, бедните обикновените хорица, познаваме това преклонение пред парите. Не ги получаваме като нещо, което ни се полага по право, или като плячка, а ги превъзнасяме и им се кланяме като на идол. Спускаме се да грабнем и най-дребната монетка, паднала на тротуара. Вдигаме я, лъскаме я, докато заблести, и я поднасяме към носа си, за да я подушим. Гледаме с поглед на бито куче богаташа, който я е изпуснал и дори не си е дал труда да се наведе да си я прибере. Нима аз с превземките си на независима мадама цял живот не съм експлоатирана от цар Кинт, нима не дължа на него загубата на девствеността си, първите им ръчни удари по тила, първите ритници в корема, нима не ме е унижавал и малтретирал. Заради него всеки път, когато видя богаташ, не мога да се сдържа да не го гледам като някакво висше същество, вдигам очи към него, сякаш е Господ, готова съм да му кадя тамян. Ядоса се на себе си, стана, подръпна смачканата си рокля и отиде до кафе машината. Пусна монета и горещата струя потече в чашката, а тя стоеше и чакаше машината да изплюе черната си жлъч до последната капка. Обгърна чашката с длани от топлината и се почувства по-добре. Какво ще правиш до вечера? Ще се виждаш ли с Дъртия? Брюно Шавел беше дошъл за кафе. Извади цигара и взе да почуква с нея по пакета, преди да запали. Пушеше сер тютюн, както беше виждал да пушат актьорите от старите филми. А, не го наричай така. Да не си го залюбила пак, пиленце? Не понасям да го наричаш Дъртия, това достатъчно обяснение ли е? Всъщност, и май си го обичаш дундестия дядко. Ами да. Я виж ти, не ми го беше казвала досега. За нас двамата разговорите никога не са били приоритет. Разбрано. Днес не си на кеф, затова си затварям устата. Тя свира мене и леко потърка буза в топлата чаша с кафе. Постояха, без да говорят, без да се поглеждат, пиеха кафето си на малки глътки. Шавел се доближи, залепи бедро до бедрото на Жозиан и леко, сякаш без да иска, я побутна, за да разбере дали наистина е сърдита. И понеже тя нито помръдна, нито го отблъсна, той навря носа си във врата и прошепна с въздишка. Хе-ме! Как приятно ухаеш на сапун! Как ми се иска да те видя изтегната на леглото и бавно, без да бързам, да се потопя в аромата ти. Тя се дръпна с въздишка. Сякаш се съобразяваше с нея. Сякаш я галеше. Истината беше, че той беше този, който се оставяше да бъде гален.
Изтягаше се на леглото, а тя трябваше да подкара нещата, докато започне да скимти и да се върти. След като свършеше, едва му се откъсваше едно благодаря и някоя и друга бърза ласка. Циничен и очарователен, гордо изправен, без да я изпуска от очи, той запали цигарата си, отметна падащия над очите му кестеняв кичур и огледа с задоволството на собственик. Знаеше как да я накара да отстъпи, как да я умае. Откакто я беше тикнал в малкото си джобче, по-точно в леглото си, се беше възгордял. Сякаш беше извършил подвиг. Присвояваше си славата на завоевател и се вреше напред. Беше си осигурил достъп до директора благодарение на нея и смяташе, че властта му е на една ръка разстояние. Вече не беше прост чиновник, беше на път да стане съдружник. Такива са мъжете, неспособни да приемат успеха и славата, без да се фукат и да важничат. Откакто Жозиан му бе обещала да поговори с Дъртия и да му издейства повишение, той риеше с копита от нетърпение. Вървеше непрекъснато по петите й, спираше я по коридорите, изъглите, в асансьорите, за да го успокоява. Какво стана? Подписали? Подписали вече. Тя го отблъсваше, но той неуморно повтаряше едно и също. Какво си мислиш? Това напрежение ми се отразява зле на нервите. Да можех да те видя на моето място. Хленчеше той. И сега пак му се прииска да попита, какво става? Той каза ли ти нещо? Но виждаше, че моментът не е подходящ. Щеше да почака. Жозиан не можеше да се сърди дълго време. Беше твърде мека с мъжете. Как така не мога да им се разсърдя истински? Питаше се тя. Как така винаги съм готова да се любя? Дори на дебелите, на грозниците, на диваците, които ме изнасилваха, и на тях не можех да се сърдя. Не, че винаги ми е доставяло удоволствие, но съм готова да го правя пак и пак, и пак. Ако прикрият мръсния си порог за нежност и доброта, направо търча като изоглавена. Достатъчно е да ми говорят тихичко, да се отнасят към мен като към човешко същество с душа, мозък, сърце, да ми отредят едно местенце в обществото и отново ставам малко дете. Гневът, злопаметството, отмъщенията, всичко забравям и съм готова да се пожертвам, за да продължават да ми говорят с уважение и да ме почитат. Само и само да ми казват мили думи. Да ме питат за мнението ми. Колко съм тъпа. Хайде, малката ми душичка, помирихме ли се? Пошушна Шавел, сложи ръка на хълбука на Жозиан и я обърна към себе си. Престани, ще ни видят. Няма. Ще кажем, че сме добри приятели, които си правят майтап. Не, не дай. Той е в кабинета си с клечката. Ако излезе и ни види, ще ме изхвърли. А може вече да съм изхвърлена? Може вече да ме е пожертвал на ултара на фирмата? От доста време се напъва да се освободи от мюрпен и е готов на всичко, само и само тя да подпише. Като нищо ще обещае главата ми на законната си половинка. Какво съм аз в сравнение с този договор? И тогава всичко ще се разсъхне. Шефа, Шавел, цар Кинт, ще се ометат, а аз ще остана по гол задник в кълта както обикновено. При тази мисъл смелостта й се изпари и тя се почувства съвсем отмаляла. Наклони се към Шавел. Обичаш ме все пак мъничко, нали? Попита тя с тон, който просеше нежност. Дали те обичам, красавице моя? Ама ти наистина ли се съмняваш? Да не си луда? Почакай още малко и ще видиш как ще ти го докажа. И я хвана с две ръце за задника. Не, ама. Ако случайно не се получи или нещо се обърка, няма ли да ме изоставиш? Как така? Да не ти е казал нещо против мен? Кажи, кажи ми де. Не, но нещо се оплаших. Направо виждаше как цар Кинт размахва голям нож, готов да й отреже главата. Разтрепери се и в душата й зайна огромна празнина. Затвори очи и се прилепи към него. Той леко се отдръпна, но като забеляза колко беше пребледняла, я хвана през кръста, за да не падне. Тя се отпусна и прошепна. Само няколко думи, кажи ми няколко мили думи, защото ужасно ме е страх, разбираш ли, много ме е страх. Той започна да се изнервя. Господи, колко сложно нещо са жените. Си помисли. Преди по-малко от минута ме пращаше за зелен хайвер, а сега ме моли да я успокоявам. Объркан, той я притискаше до себе си, почти я носеше, защото чувстваше, че силите са я напуснали, че се е предала. Останала без капчица енергия, тя плетеше крака. Той разсеяно я галеше по косата. Не се осмеляваше да я попита дали Дъртия беше подписал заповедта за повишението му, но тази мисъл не му даваше мира.
Придържаше я, сякаш беше някакъв обемист пакет, от който не знаеше как да се освободи, да я облегне на кафе машината. Да я сложи да седне. Но нямаше стол. Ох, измърмори на себе си, ето докъде я докарах, като оставих съдбата си в ръцете на жена. Искаше само едно, да се измъкне от ръцете й. Чукаш се, окей, но толкова, никакви цунигони. Никакви любовни чувства, никакви сълзливи целувки. Отидеш ли малко по-далече, ще те залеят всички миазми на силните емоции. Хайде, Джози, стегни се. Наистина ще ни видят. Хайде, ще провалиш всичко. Тя се поокопити, откъсна се от него, но краката й трепереха, очите й бяха зачервени от плач. Обърса си носа, извини се. Но вече беше късно. Анриет и Марсел Гробс чакаха асансьора и онемели ги наблюдаваха. Анриет с стиснати устни, с изкривена физиономия под широкополата шапка. Марсел разкиснат, отпуснат, с потрепващи от мъка бузи, мъка, която личеше от целия му вид. Анриет Гробс първа обърна глава, после дръпна Марсел за сакото и го набута в асансьора. След като вратата се затвори, злобната и радост се отприщи неудържимо. Ето, видя ли, нали ти казвах, че това момиче е пачавра? Като си помисля само с какъв тон ми говореше. А ти я защитаваше на всичко отгоре. Колко си наивен, Марсел, клети мой. Забил поглед в мокета, Марсел Гробс броеше дупките, прегорени от цигари, и се бореше с давещите го сълзи. На плика имаше шарена пощенска марка, а клеймото беше от преди повече от седмица. Писмото бе адресирано до Ортанс и Зоя Кортес. Жо разпозна почерка на Антуан, но се сдържа и не го разпечата. Остави го на кухненската маса между листовете и книгите, повъртя се напред-назад, вдигна го срещу светлината да го разгледа, опита се да отгадне дали има някакви снимки или чек. Напразно. Наложи се да изчака момичетата да се върнат от училище. Ортанс първа го забеляза и го грабна. Зоеза подскача. Яс искам писмото. Жозефин ги накара да седнат и помоли Ортанс да го прочете на глас, после взе Зоя в скута си, притисна я към себе си и се подготви да слуша. Ортанс разряза с ножа горната част на плика, извади 6 листчета тънка хартия, разгъна ги и ги сложи на масата, обичливо ги погали с длан. Най-накрая зачете. Любими мои красавици, сигурно сте отгатнали по марката върху плика, че съм в Кения. Вече стана един месец. Исках да ви изненадам и затова не ви казах къде отивам. Държа много да дойдете да се видим веднага след като окончателно се настъня. Може да стане през ваканцията. Двамата с мама ще се разберем. Кения, ако погледнете в енциклопедията държава, заклещена между Етиопия, Сомалия, Уганда, Руанда и Танзания на източния бряг на Африка срещу Сейшелските острови в Индийския океан. Говори ли ви нещо? Не. Ще се наложи да си преговорите уроците по география. Крайбрежната ивица, където живея, между Малинди и Момбаса, е най-известният район в Кения. До 1890 година е била зависима от султана на Занзибар. Арабите, португалците, по-късно и англичаните, са си оспорвали страната чак до 1963, когато Кения става независима държава. Но стига история за днес. Сигурен съм, че ви интересува едно единствено нещо. Какво прави татко в Кения? Преди да ви отговоря, малък съвет. Седнали сте, нали, скъпите ми маничета? Удобно ли сте се разположили? Ортанс снисходително се усмихна и въздъхна. Той е татко, няма друг като него. Жо беше смаяна, заминал е за Кения. Сам или смилен? Закаченият на тостера червен триъгълник я предизвикваше. Стори се, че примигва. Занимавам се с отглеждане на крокодили. Момичетата зяпнаха от изненада. Крокодили? Ортанс продължи да чете, едва си поемаше дъх между думите, толкова се вълнуваше. За едни китайски индустриалци. Знаете, естествено, че Китай е на път да се превърне в високоразвита индустриална държава с изключително разнообразни търговски и природни ресурси, да произвежда от компютри до автомобилни двигатели и всичко останало, което се прави по цял свят, затова на китайците им дошло на ум да използват за суровина дори крокодилите. Господин Уэй, моят началник, е създал в Килиф и образцова ферма и се надява, че скоро тя ще произвежда в големи количества крокодилско месо, яйца, чанти, обувки, портфейли от крокодилска кожа. Ще се смаете, ако ви разкрия всички инвестиционни проекти и ви опиша хитроумните съоръжения.
С други думи, решили са да ги развъждат в индустриални количества сред дивата природа и са създали за целта огромен парк. Господин Ли, китайският ми заместник, ми разказа как натоварили на борда на огромни самолети Боинг 747 десетки хиляди крокодили от Тайланд. Ударени от азиатската криза, тайландските фермери се видели принудени да се освободят от тях, цената на крокодилите се била сгромолясала с 75%. Китайците буквално ги получили безплатно. Крокодилите се продавали с огромно намаление. Ама че е смешен, татко. Отбеляза Зое, засмукала палец. Само че на мен не ми харесва да работи с крокодили. Крокодилите са тъпи. Пуснали ги в речните ръкави, изолирани в стоманени мрежи, и тръгнали да си търсят заместник генерален менеджер. Е, това съм аз, малки мои момиченца. Аз съм заместник генерален менеджер на Крокопарк. Това е същото като генерален директор, заяви Ортанс след кратък размисъл. Така написах в формуляра в началото на годината, когато имаше въпрос какво работи баща ми. И аз царувам над 70 000 крокодила. Представяте ли си? 70 000. Възкликна Зое. Дано не падне във водата, като се разхожда из фермата. Тази работа никак не ми харесва. Един стар клиент от времето, когато работех за Gunman & Co., ми намери това място. Случайно го срещнах в Париж една юнска вечер, докато си пиех питието в панорамния бар на Конкорд Лафайет при Порт Майо. Спомняте ли си, водил съм ви там много пъти. Казах му, че си търси работа, че ми се иска да се махна от Франция, и той се сетил за мен, когато чул за тази крокодилска ферма. Това, което ме накара да приема предизвикателството, е невероятният икономически подем на Китай. Също както стана с Япония през 80-те години на миналия век. Всичко, което китайците докоснат, се превръща в злато. Включително и крокодилите. Всъщност, в това се състои работата ми, да докарам до процъфтяване фермата и, защо не, да изкарам крокодилите на борсата. Интересна идея, не намирате ли? Доведените тук китайски работници се трудят от сутрин до мрак и живеят наблъскани в кирпичени куптори. Винаги са усмихнати. Започвам да се чудя вече дали не се усмихват и когато спят. Толкова са смешни с малките си клечкави крака, штръкнали от прекалено широките им шорти. Единственият проблем е, че крокодилите често ги нападат и краката, ръцете, дори лицата им са набраздени от белези. Знаете ли, те сами се закърпват. С игла и конец. Направо са уникални. Има медицинска сестра, назначена за тази цел, но тя се грижи предимно за посетителите. Забравих да спомена, че Крокопарк е отворен и приема посетители, туристи от Европа, Америка и Австралия, които идват на сафари в Кения. Нашата ферма е една от дестинациите, които предлага каталогът с екзотични екскурзии. Срещу минимална входна такса връчват на туристите бамбукова въдица и две обезглавени пилета, които закрепят към въдицата. Та те се забавляват, като пускат в блатистата вода парчета от пилетата и хранят крокодилите, които, да ви кажа, са твърде лакоми. А също и злобни. Въпреки че постоянно напомняме на туристите да бъдат предпазливи, понякога те стават прекалено самоуверени, доближават се и нашите питомци ги захапват, защото крокодилът е изключително бърз и зъбите му са остри като моторна резачка. Случва се също така да ударят посетител с опашка и да му струшат врата. Стараем се да не шумим около тези инциденти. Но след като са били жестоко ухапани, посетителите не горят от желание да идват отново, за което не бих могъл да ги упрекна. Много правилно, рече Ортанс, като отида, ще ги наблюдавам отдалече с бинокъл. Джо слушаше смаяна. Ферма за крокодили? А защо не и развъдник за калинки? Искам веднага да ви успокоя. Лично за мен риск не съществува, защото стоя далеч от тях. Не ги доближавам. Затова имат грижа китайците. Начинанието се очертава като много рентабилно. Първо, защото Китай получава суровината, от която се нуждае, за да произвежда копия на всички известни италиански и френски модели на чанти, обувки и аксесуари. И второ, защото китайците много високо ценят вкусовите качества на месото и на яйцата от крокодили, които се обработват и експедират с кораби в Китай. Както виждате, зор ще видя, докато организирам целия търговски цикъл и не мога да се оплача от липса на работа, повярвайте ми.
живея в така наречената тук господарска къща, голяма дървена едноетажна постройка в центъра на фермата с много спални и с ограден с бодлива тел плувен басейн, в случай, че на някой крокодил му штук не да дойде да поджапа. Вече се е случвало. Предишният директор на парка се озовал веднъж лице в лице с един крокодил и от тогава мерките за сигурност са подсилени. На всеки ъгъл стърчи кола с въоръжени пазачи, които нощем осветяват цялата местност с мощни прожектори. Нощно време се случва местните да опитат да откраднат някой крокодил заради вкусното му месо. Малки мои любими момиченца, вече знаете всичко или почти всичко за новия ми живот. Зазорява се и трябва да отида да говоря с заместника си за задачите за деня. Много скоро пак ще ви пиша често, защото много ми липсвате и много, много мисля за вас. Сложил съм снимките ви на бюрото си и на всички, които ме питат, кои са тези хубави госпожици. Гордо отговарям, това са моите дъщери, най-красивите момичета на света. Пишете ми. Кажете на мама да ви купи компютър, така ще мога да ви изпращам снимки на къщата, на крокодилите и на дребните китайци с къси панталонки. Вече се намират компютри на ниски цени и надали ще е много тежка инвестиция. Целувам ви силно, обичам ви, татко. Добавям и писмо за мама. Ортанс подаде последното листче на Жозефин, тя го сгъна и го пъхна в джоба на кухненската си престилка. Няма ли сега да го прочетеш? Попита Ортанс. Не. Искате ли да поговорим за писмото от татко? Момичетата я гледаха в мълчание. Зоя си смучеше палеца. Ортанс се беше замислила. Крокодилите са адски тъпи. Отсече Зое. Защо татко не остана във Франция? Защото във Франция не се отглеждат крокодили, така да се каже, отвърна с въздишка Ортанс. Освен това постоянно повтаряше, че искал да отиде в чужбина. Всеки път, когато го виждахме, го повтаряше. Само не знам дали тя е заминала с него. Да се надяваме, че му плащат добре и че харесва работата си, бързо вметна Жозефин, за да отклони вниманието на момичетата от темата Милен. За него е важно да изплува, отново да има отговорности. Мъж, който не работи, не се чувства добре. Освен всичко друго той там е в свои води. Винаги е харесвал огромните открити пространства, пътешествията, Африка. Жозефин се опитваше да преодолее страховете си с думи. Каква лудост, мислеше тя. Надявам се, че не е вложил пари в това начинание. А и какви ли пари би могъл да вложи? Парите на Милен? Защото на мен ще ми е доста трудно да му помогна. Само да не реши някой ден да ме помоли за пари. В този миг се сети за общата им банкова сметка. Реши да поговори с банковия чиновник господин Фожерон. Отивам да прочета в книгата за влечугите какво по-точно представляват крокодилите, заяви Зоя и скочи от скута на майка си. Ако имахме интернет, нямаше да ти трябва книгата. Тъй като нямаме интернет, ще погледна в моята книга, настоя Зое. Не е лошо да ни купиш компютър, подметна Ортанс. Всичките ми приятелки имат. Ако е взел назаем пари от Милен, значи нещата помежду им са сериозни. Може би ще се оженят. Не, загубенячке, не може да се ожени за нея, след като нямате развод. Въздъхна Жозефин. Мамо, не слушаш какво ти говоря. Напротив. Напротив. Какво казах? Че имаш нужда от компютър. И какво смяташ да предприемеш? Не знам, скъпа моя, трябва да помисля. С мислене няма да можеш да го купиш. Сигурно е много красива като домакиня. Розова, свежа и слаба. Жозефин си я представяше на верандата как чака Антуан, обикаля парка с джипа, готви, прелиства вестника, седнала на люлеещ се стол. Когато той се прибира вечерта, прислужникът им прави вкусна вечеря, която споделят на запалени свещи. Сигурно има чувството, че отново започва живота си. Нова жена, нова къща, нова работа. Вероятно му изглеждаме съвсем безлични трите в малкия ни апартамент тук, в Курбво. Тази сутрин госпожа Бартие, майката на Макс, отново попита, имате ли новини от съпруга си, госпожо Кортес? Отговори и първото, което и хрумна, без да се замисля. Госпожа Бартие беше ужасно отслабнала и Жозефин я попита дали е на диета. Ще ви се види направо смешно, госпожо Кортес, като ви кажа, че съм на картофена диета. Жозефин се разсмя, но госпожа Бартие продължи настоятелно. Изобщо не се шегувам. Един картоф всяка вечер 3 часа след ядене и изобщо не помисляте за нещо сладко. Оказва се,
че картофът преди сън освобождавал два хормона, които неутрализират желанието на мозъка за нещо сладко. Следователно губите тегло, научно е доказано. Макс го намери в интернет. Нали имате интернет? Защото ще мога да ви кажа сайта веднага. Диетата е странна, но има резултат, уверявам ви. Мамо, това не е лукс, а инструмент за работа. Ти би могла да си помагаш за твоята работа, а и ние за училище. Разбирам, скъпа, ясно ми е. Така казваш, но всъщност не проявяваш никакъв интерес. Все пак става въпрос за моето бъдеще. Слушай, Ортанс, ще направя всичко за вас. Всичко? Като ти казвам, че ще си помисля, правя го, защото не искам да давам неизпълними обещания, но може би ще успея да купя компютър. Ох, благодаря, мамо, благодаря. Знаех си, че мога да разчитам на теб. Ортанс се хвърли на врата на майка си и като Зоя настоя да седне в скута й. Нали може, мамо, нали не съм прекалено голяма? Жозефин се разсмя и я притисна към гърдите си. Беше по-развълнувана, отколкото трябваше. Да я притиска, да чувства топлината й, сладкия мирис на кожата й, лекото ухание, което излъчваха дрехите й, всичко това я накара да се просълзи. О, скъпа моя, ако знаеш само колко те обичам. Колко съм нещастна, когато се караме. Не се караме, мамо, а спорим. Просто виждаме нещата различно. Ако понякога се изнервям, то е, защото ми е мъчно, много ми е мъчно, че татко замина, затова си го изкарвам на теб, понеже ти си тук. Жозефин едва сдържаше сълзите си. Ти си единственият човек, на когото разчитам, разбираш ли? Затова искам прекалено много, скъпа мамо, защото в моите очи ти можеш всичко. Толкова си силна, смела, действаш ми успокоително. Постепенно Жо си възвръщаше смелостта, докато слушаше дъщеря си. Вече не се страхуваше, беше готова на всякакви саможертви, за да се гушка Ортанс в нея и винаги да се държи така нежно. Обещавам ти, скъпа, ще имаш компютър. За Коледа. Ще почакаш до Коледа, нали? О, благодаря, мила мамо. Не можеш да ми доставиш по-голямо удоволствие. Ортанс обви с ръце врата на Жозефин и я притисна с такава сила, че тя се развика. Милост? Милост? Ще ми счупиш врата? После изтича в стаята при Зоя да я зарадва с хубавата новина. Жозефин се почувства лека като перце. Радостта на дъщеря я озари отвътре и я разтовари от грижите. Откакто започна да превежда, записа Зоя и Ортанс в училищния стол, а вечер им правеше шунка и картофено пюре. Зоя ядеше, но се цупеше, Ортанс ровичкаше в чинията си. Жозефин дояждаше недояденото, за да не хвърля храна. И от това трупам килограми, помисли тя, ям за трима. След вечеря измиваше съдовете, миялната се беше повредила, а нямаше пари да извика майстор или да я смени, почистваше мушамата на кухненската маса, изваждаше книгите си от шкафа и отново сядаше да работи. Оставяше момичетата пред телевизора. И продължаваше превода. От време на време ги чуваше какво си говорят. «Ще стана дизайнер», заявяваше Ортанс, «ще създам своя модна къща. Аз ще шия дрехи за куклите си». Отвръщаше Зое. Жо вдигаше глава с усмивка и отново се потапяше в живота на Одри Хепбърн. Прекъсваше само за да се увери, че добре са си измили зъбите, и отиваше да ги целуне за лека нощ, след като си легнеха. «Макс Бартие вече не ме кани от тях, мамо. Защо, как мислиш?» «Не знам, скъпа», отвръщаше Жозефин разсеяно. «Хората си имат грижи». «Мамо, искам да стана дизайнер», уверяваше я Ортанс, «затова трябва да започна да се обличам много елегантно. Не е редно да се обличам с какво да е». «Хайде, заспивайте, момичета», провикваше се Жозефин, забързана да се върне при превода. «Утре ставате в 7. «Как мислиш, дали родителите на Макс Бартие ще се разведат?» любопитстваше Зое. «Не знам, обич моя, заспивай». «Мамо, може ли да ми дадеш пари да си купя тениска Дизел?» умоляваше я Ортанс. «Спете. Не искам да чувам нито дума повече. Лека нощ, мамо». Жо отново подхващаше превода. Как ли щеше да постъпи Одри Хепбърн на нейно място? Щеше да се труди, да брани достоинството си, щеше да мисли за благото на децата си. Да запази достоинството си и да мисли за благото на децата. Беше живяла именно така, достойна, обичлива и слаба като клечка. Същата вечер Жозефин реши да започне картофената диета. През една студена и дъждовна ноемврийска нощ Ирис и Филип Дюпен се прибираха в къщи.
Връщаха се от вечеря, давана от един от съдружниците на Филип. Официална вечеря, 20-на са трапезници, блюда, сервирани от метър да отела, пищни букети цветя, весело припукващ огън в камината на салона и толкова благоприлични разговори, че Ирис можеше да ги възпроизведе дума по дума предварително. Лукс, отлична храна и отекчение, обобщи тя, потънала на предната седалка на удобната кола, която прекосяваше Париж. Филип шофираше мълчаливо. През цялата вечер не успя нито веднъж да хване погледа му. Ирис гледаше Париж и не криеше възхищението си от сградите, паметниците, мостовете на Сена, архитектурата на големите булеварди. На времето, когато живееше в Нью-Йорк, Париж и липсваше. Улиците на Париж, светлият камък на сградите, алеите с дърветата, терасите на кафенетата, спокойните води на Сена. Тя затваряше очи и мислено гледаше снимки от града. Това беше любимият и момент от вечерите, които прекарваха навън, обратният път с колата. Да си събуе обувките, да протегне дългите си крака, да подпре глава на облегалката, да притвори очи и да се любува на очарователните картини на минаващия покрай нея град, които потрепваха на светлината на фаровете. Отекчи се до смърт на вечерята, седнала между ентусиазиран млад адвокат, едва навлязъл в занаята, и един от най-маститите парижки нотариуси, който я занимаваше с скока на цените на недвижимите имоти. Досадата предизвикваше у нея пристъпи на гняв. Идеше и да скочи и да прекатури масата. Вместо това се раздвояваше, оставяйки другата, красивата госпожа Дюпен, да играе ролята си на съпругата. Смееше се звънко с смях на щастлива жена, за да потуши вътрешния си гняв. В началото на брака си съвестно се стараеше да участва в разговорите, интересуваше се от бизнеса, от борсата, от печалбите и дивидентите, от сливанията на едрите групировки, от стратегиите, изковани с цел да смачкат някой съперник или да спечелят нов съюзник. Ирис идваше от друг свят, света на Колумбийския университет, на разпалените спорове за филми, сценарии, книги, и в средите на съпруга си се чувстваше неловко като девойка на светския си дебют. С времето постепенно осъзна, че е аутсайдер. Канеха я, защото беше красива, очарователна, защото беше съпругата на Филип. И защото всички се движеха на двойки. Достатъчно беше сътрапезникът и да я запита, а вие с какво се занимавате, госпожо? И тя да отговори, с нищо особено. Посветила съм се на детето си, за да насочи той вниманието си към някоя друга дама. Отначало се чувстваше огорчена, наранена, но с времето свикна. Случваше се някои мъже да й отправят дискретни покани, но когато се водеха оживени разговори, тя се оказваше изолирана. Тази вечер протече съвсем различно. Когато седналият срещу нея привлекателен издател, който се славеше не само с книгите си, но и с успехите си сред жените, иронично и подхвърли, скъпа Ирис, продължаваш ли да играеш ролята на вярната Пенелопа край семейното огнище? Скоро може и да те заболим. Тя отвърна, без да се замисли, ще се изненадаш, прописах. В мига, в който го изрече, погледът на издателя заискри. Роман ли пишеш? Какъв роман? Исторически. Неволно се сети за Жозефин, за проучванията и върху 12 век. Да знаеш, заинтригуваме. Французите си падат страхотно по историята и особено по романизираната история. Вече си го започнала, така ли? Да, отвърна тя самоуверено, призовавайки на помощ знанията на сестра си. Действието на романа се развива през 12 век. По време на царуването на Алиенора Аквитанска. Хората имат много погрешна представа за онова време. То представлява възлова епоха за френската история. Епоха, която странно прилича на нашата. Парите изместват натуралната размяна и заемат централно място в живота на хората, селата се обезлюдяват за сметка на градовете, които се разрастват, Франция се отваря за външни влияния, търговията завладява цяла Европа, младежта не може да намери мястото си в обществото, бунтува се и клони към насилие. Религията е на почит, превръща се в политическа, икономическа и законодателна сила. Духовенството е тесногръдо и от средите му се пръкват множество фанатици, които се месят във всичко. Това е епохата на големите градежи, строят се катедрали, университети, болници, идват първите любовни романи, първите идейни спорове. Ирис импровизираше. Аргументите на Жо сега се лееха от устата и с брилянтна лекота издателят, надушил доходоносната жила, не отлепеше от нея блеснал поглед. Направо изумително, драга моя. Кога ще обядваме заедно?
Колко беше прекрасно да съществуваш, да не си просто майка и съпруга на. Чувстваше се окрилена. Ще намина да те видя. Веднага след като напиша нещо, което става за четене. Няма да го показваш на никой друг преди мен, обещаваш, нали? Обещавам. Разчитам на теб. Ще подпишем изряден договор, защото не искам Филип да ми се сърди. Даде и прекия си телефонен номер и преди да си тръгне, и припомни какво му беше обещала. Филип я остави пред тях и отиде да паркира. Тя бързо се скри в стаята си и докато се събличаше, си припомни фантазиите си по време на вечерята. Къде ми беше акълът? Сега какво ще правя? После се успокои, или той ще забрави, или ще му кажа, че съм съвсем в началото и ми е нужно време. Бронзовият часовник на камината в стаята отброи 12 удара, полунощ. Ирис потръпна от удоволствие. Колко вълнуващо беше да играе някаква роля. Да се превърне в друга жена. Да си измисли друг живот. Сякаш се бе пренесла в миналото, по времето на следването си в щатите, когато в групата разучаваха нечия режисура, обсъждаха дадена роля, говореха за ъгъла на камерата, за диалозите, за преливането от кадър в кадър. Тя показваше на бъдещите актьори как да представят героите си. Играеше първо мъжа, после жената, невинната жертва или извратената манипулаторка. Животът не й се струваше достатъчно голям, за да побере всички страни на личността й. Габор я окуражаваше. Двамата разработваха най-различни сценарии. Бяха чудесен екип. Габор. Неизменно се сещаше за него. Тръсна глава и се върна към действителността. За пръв път от много време насам се бе почувствала жива. Излъга, разбира се, но не беше кой знае каква лъжа. Седнала в долната част на леглото с кремавия ефирен пенюар, или изграбна четката и дълго разресва дългата си черна коса. Ритуал, който никога не пропускаше. Героините на романите от детството и четкаха косите си сутрин и вечер. С отметната назад глава, Ирис премисляше дългия си юнило протекал ден. Още един празен ден. От известно време често се затваряше в стаята си. Беше загубила вкус към суетните забавления. Обядва сама в кухнята, слушайки бърборенето на Бабет, чистачката, която сутрин помагаше на Кармен. Ирис наблюдаваше Бабет, сякаш разглеждаше под микроскопа меба, предоставена и за лабораторно изследване. Животът на Бабет беше истински роман. Изоставено дете, изнасилено, живяло в приемни семейства, по-късно бунтарка, с криминално досие, омъжена на 17, майка на 18, бягала и укривала се десетки пъти, престъпвала закона безброй пъти, тя никога не се беше отказала от дъщеря си Марилин, която даряваше с всичката любов, която самата тя не бе получила. На 35 решила да престане с глупостите. Да заживее нормално, да се труди честно, за да заплаща образованието на дъщеря си, която си била взела матурата. Решила да работи като прислужница, понеже не знаела да прави нищо друго. Да бъде отлична прислужница, най-добрата от всички. Да таксува богатите по 20 евро на час. Заинтригувана от дребната, откровено нахална блондинка, Ирис я беше взела. И от тогава за нея бе истинско удоволствие да я слуша. Често двете жени, които принадлежаха на два различни свята, но в кухнята бяха на равна нога, водеха странни разговори. Тази сутрин Бабет захапа мощно ябълка и предният и зъб остана забит в плуда. Смаяна, Ирис видя как тя издърпа зъба, изми го на чешмата, извади от чантата си тубичка лепило и го натъкми обратно на мястото. Често ли се случва? Кое? А, за зъба ли? От време на време. Защо не отидеш на зъболекар? Накрая ще останеш без него. Знаете ли колко струва зъболекарът? Явно нямате проблем с парите. Бабет живееше без брак с Жерар, склададжия в някакво предприятие за електрооборудване. Тя снабдяваше къщата с електрически кружки, ключове, разклонители, тостери, чайници, фритюрници, фризери, миялни и всякакви електроуреди. На невероятни цени, с 40% намаление. Кармен беше много доволна. Любовните премеждия на Бабет и Жерар бяха истински филмов сериал, който Ирис жадно следеше. Непрекъснато се караха, разделяха се, събираха се, изневеряваха си. Се обичаха. Би трябвало да разкажа живота на Бабет. Помисли Ирис, размахала четката за коса. Сутринта Ирис закусваше в кухнята, докато Бабет почистваше фурната. Тя се пъхаше до кръста в фурната и излизаше от нея ритмично като добре смазана пружина. Как успяваш винаги да си весела? Що за жена си ти? Попита Ирис.
ами най-обикновена. Такива като мен ги има на път и под път. След всичко, което си преживяла, не съм преживяла нищо повече от всяка друга жена. Напротив. По-скоро на вас нищо не ви се е случвало. Нямаш ли тревоги, притеснения? Никакви. Щастлива ли си? Бабет се измъкна от фурната и погледна Ирис, сякаш я беше попитала дали Бог съществува. Що за въпрос? До вечера ще ходим у едни приятели да пинем по чашка, а утре е нов ден. Как го постигаш? Въздъхна Ирис с завист. А вие нещастна ли сте? Ирис не беше отговорила. Виж ти. Аз на ваше място щях да си гледам кефа. Никакви грижи как да закърпим месеца, много мандизи, красив апартамент, красив съпруг, красиво момче. Презум няма да ми мине да си задавам въпроси. Ирис вяло се усмихна. Животът е малко по-сложен, бабет. Може би. Щом казвате? И пак се пъхна в фурната. Ирис я чуваше как мърмори срещу така наречените самопочистващи се фурни, които изобщо не се чистеха. Чуя да казва ръка докато не пипне, после нещо изхъхри. Накрая се измъкна и заяви. Сигурно човек не може да има всичко в живота. Аз си живея весело, но съм бедна, вие се отекчавате, пък сте богата. По-късно, след като остави бабет да търка фурната, Ирис се почувства ужасно самотна. Ако можеше да звънне на Беранжер. Вече не се виждаха и се чувстваше така, сякаш и беше отнета част от самата нея. Естествено, не най-добрата част, но Беранжер и липсваше, не можеше да не го признае. Особено клюките й, зловонните й клюки. Гледах я от високо, казвах си, че нямам нищо общо с тази жена, но изгарях от желание да си бъбря с нея. Това е някакъв бяс, перверзия някаква, която ме кара да желая онова, което най-силно презирам. Не мога да го преодолея. Станаха 6 месеца, откакто престанахме да се виждаме, пресметна тя, 6 месеца, откакто не знам какво се случва в Париж, кой с кого спи, кой се е разорил, кой е пропаднал. Голяма част от следобеда остана затворена в кабинета си. Препрочете една новела на Хенри Джеймс. Едно изречение я впечатли и го преписа в бележника си. Коя е най-неотменната черта на мъжа? Ами способността му да прекарва неизброими часове в компанията на скучни жени, да ги прекарва не без да се отекчава, не твърдя такова нещо, а без да има нищо против, че са скучни, без да го извади от равновесие този факт, което фактически си е все същото. Скучна жена ли съм? Прошепна Ирис на образа си в голямото огледало на вратите на гардероба. Огледалото остана безмълвно. Ирис продължи още по-тихо. Дали Филип възнамерява да се спаси от мен? Огледалото не успя да й отговори. Звънна телефонът. Обаждаше се Жозефин. Стори се превъзбудена. Ирис. Може ли да поговорим? Сама ли си? Знам, че е ужасно късно, но е абсолютно наложително да говоря с теб. Ирис се успокои, не е късно. Антуан е изпратил писмо на момичетата. Намира се в Кения. Занимава се с отглеждане на крокодили. Крокодили. Той е изперкал. А, значи сме на едно мнение. Не знаех, че крокодилите се отглеждат. Работи за някакви китайци. Жозефин предложи да й прочете писмото на Антуан. Ирис я изслуша, без да я прекъсва. И какво мислиш по въпроса? Честно казано, Жо, той е полудял. Има още нещо. Влюбил се е в еднокрака китайка, която ходи с шорти. Не, не позна, Жозефин избухна в смях. Ирис одобри. Предпочиташе да слуша как Жозефин се смее на този нов етап от брачния си живот. В плика има и един лист лично до мен. Никога няма да се сетиш. Кое? Хайде, Жо. Казвай. Бях го прибрала в джоба на престилката, нали знаеш, голямата бяла престилка, която слагам, когато готвя. След като си легнах, се сетих, че съм го забравила там. Бях го забравила. Не е ли чудесно? Обясни ми, Жо, бъди по-ясна. Понякога трудно следя мисълта ти. Ирис, забравих да прочета писмото на Антуан. Не се втурнах веднага да го чета. Което означава, че започвам да оздравявам, нали? Да, наистина. И какво пишеше в него? Чакай, ще ти го прочета. Ирис чу шумолене на хартия, после ясния глас на сестра си. Жозефин. Знам, че съм подъл, избягах, без да ти кажа нищо, не събрах смелост да застана очи в очи с теб. Но се чувствах много зле. Тук ще започна живота си от нулата. Надявам се,
че ще си стъпя на краката, ще спечеля пари и ще мога да ти върна стократно това, което правиш за децата. Имам възможност да успея, да направя много пари. Във Франция се чувствах смазан. Не ме питай защо. Жозефин, ти си добра, умна, нежна и щедра. Чудесна съпруга. Никога няма да го забравя. Не се отнесох почтено с теб и ми се иска да компенсирам. Да ти улесня живота. Редовно ще ви пиша. В края на писмото ти давам номера на телефона ми, на който можеш да ми звъниш при необходимост. Целувам те, оставам с спомена за всичките ни хубави дни в живота, Антуан. Има и два послеписа. Първият гласи, тук ме наричат Тонио. Ако решиш да ми се обадиш и попаднеш на някой от персонала. А вторият, странно, престанах да се изпотявам, а тук е много горещо. Това е. Какво ще кажеш? Ирис веднага си помисли, горкият. Какви вълнения? Обаче още не знаеше дали Жозефин се е отърсила от своята сентименталност, затова подхвана дипломатично. Важното е ти какво мислиш. Преди беше по-пряма. Преди той беше част от семейството. Можехме да си позволим да му посмачкаме фасона. Аха, това ли е твоето разбиране за семейство? Преди 6 месеца и ти не се държа много мило с майка ни. Толкова се беше разбесняла, че тя не желае повече да чуе за теб. Не можеш да си представиш колко ми е добре от онази вечер насам. Ирис се замисли за миг, после попита. Как се почувства, когато момичетата прочетоха писмото, адресирано до тях? Не се почувствах никак добре. Но все пак не се затичах да прочета моето, което е знак, че нещата започват да се оправят, не си ли съгласна? Че вече е престанал да ми е фикс идея. Жозефин помълча за секунда, след което добави, толкова съм заета с работата, че не ми остава време за мислене. Справяш ли се? Имаш ли нужда от пари? Не, не. Добре съм. Приемам всички предложения за работа, които получавам, дори най-дребните. Всички. След което, сменяйки внезапно темата, попита, как е Александър? Има ли напредък в диктовките? През цялото лято, докато братовчетките му мързелуваха на плажа или ходеха на риба, Александър правеше дълги упражнения по диктовка. Забравих да го попитам. Толкова е резервиран, мълчалив. Странно, пред него се чувствам неловко. Не знам как се говори с момче. В смисъл, без да го омайвам. Понякога ти завиждам за двете момичета. Сигурно е доста по-лесно. Изведнъж Ирис се почувства ужасно потисната. Майчината любов и се струваше като планина, която никога няма да може да изкачи. Невероятно, каза си тя, не ходя на работа, не върша нищо вкъщи, освен да избирам цветята и ароматизираните свещи, имам едно единствено дете, за което почти не се грижа. Александър ме познава само по шума от пакетите, които оставям в антрето, когато се прибирам от покупки, или по шумоленето на роклята, когато се навеждам да го целуна за лека нощ, преди да изляза. Налага се да затварям, миличка, чувам, че мъжът ми се прибира. Целувам те и не забравяй. Хрис и Хруси схрускаха големия храс, който си мислеше, че ще ги схруска. Ирис затвори и вдигна поглед към Филип, който я наблюдаваше, застанал на вратата на стаята. Ето, и него изобщо не го разбирам, въздъхна тя, подновявайки танца на четката си за коса. Имам чувството, че ме шпионира, че стъпва в стъпките ми, че не отлепе очи от гърба ми. Случайно да не ми е организирал следене, да не търси да ме пипне в грешка, за да си уреди развод. Мълчанието се беше настанило помежду им като нещо очевидно, като стена, която хиляди ерихонски тръби не можеха да срутят, тъй като те никога не викаха, не затръшваха вратите, не повишаваха тон. Щастливи са брачните двойки, които си правят скандали, помисли Ирис, всичко е по-лесно след хубава къвга. Крещят си, капват, хвърлят се в прегръдките си. Момент на примирие, в който оръжията падат, целувките смекчават сръдните, изтриват проблемите, въдворяват кратък мир. Двамата с Филип познаваха единствено мълчанието, студенината, нараняващата ирония, които с всеки изминал ден задълбочаваха отчуждението, знак за неминуема раздяла. Ирис не искаше да се замисля по въпроса. Успокояваше се, че не бяха единствената семейна двойка, която се носи по течението на любезното равнодушие. Не всички се развеждаха. Беше гаден момент, който щеше да отмине или да се проточи, естествено, но пък можеше да еволюира и бавно да поеме курс към кротката старост. Филип се отпусна на леглото и си събу обувките. Първо дясната, после лявата.
Всяко движение беше озвучено съответно с бум, бум, пуф, пуф. Сигурно утре те чака натоварен ден. Срещи, обяд, обичайните неща. Трябва да намалиш темпото. Гробищата са пълни с незаменими хора. Може би. Не виждам обаче как бих могъл да променя живота си. Вече много пъти бяха спорили на тази тема. Беше се превърнала в задължителна прелюдия преди лягане, в разговор, който неизменно оставаше недовършен. Сега ще отиде в банята да си измие зъбите, ще облече дългата тениска, с която спи, и като се върне да си легне, ще въздъхне, май моментално ще заспя. Тя ще каже. Тя няма нищо да каже. Той ще я целуне по рамото и ще добави, лека нощ, скъпа. Ще си сложи маската, ще я нагласи, ще се обърне на своята страна. Тя ще прибере четката си, ще запали нощната лампа, ще вземе някоя книга и ще чете, докато очите й започнат да се затварят. После ще си измисли някаква история. Любовна или друга. През някои нощи се увива плътно в чаршафа, притиска възглавницата, издълбава дупка в перушината и пред нея се появява Габор. Двамата са на фестивала в Кан. Вървят по пясъка край брега. Той е сам, с сценарий под мишница. Тя е сама и е вдигнала лице към слънцето. Разминават се. Тя изпуска черните си очила. Той се навежда да ги вземе, изправя се, погледите им се срещат. Ирис. Габор. Прегръщат се и се целуват, той казва, колко ми липсваше. Нито за миг не съм преставал да мисля за теб. Тя прошепва, яс. Обикалят улиците и хотелите в Кан. Дошъл е да представи филма си, тя е навсякъде с него, качват се заедно по стъпалата с червения килим, ръка за ръка, тя иска развод. Всеки път съчинява нова, различна история. Току-що е написала книга, пожънала огромен успех, дава интервюта на чуждестранните журналисти, събрани в фоайето на многозвездния хотел, в който е отседнала. Романът е преведен на 27 езика, филмовите права са откупени от MGM. Том Круз и Шон Пен си оспорват главната мъжка роля. Зелени купчини долари се издигат, докъдето ти видят очите. Коментарите не секват, снимат кабинета й, кухнята й, търсят мнението й по всякакви въпроси. Мамо, може ли да спя при вас? Филип се обърна светкавично и отговорът му изплющя безмилостно. Не, Александър. Хиляди пъти сме говорили. 10-годишно момче не спи с родителите си. Мамо, кажи, да. Моля те. Ирис долови тревожна сянка в погледа на сина си, приведе се към него и го прегърна с двете ръце. Какво има, скъпи? Страх ме е, мамо. Много ме е страх. Сънувах кошмар. Александър се бе приближил и се опитваше да се пъхне под завивката. Заминавай в стаята си. Изръмжа Филип, повдигнал синята маска за сън от очите си. Ирис видя паника в очите на сина си. Стана, хвана го за ръка и заяви. Отивам да го приспя. Детето не трябва да се възпитава по този начин. Какъв мъж ще израсне? Мамино детенце? Човек, който ще трепери от сянката си? Просто ще го сложа да си легне. Няма смисъл да правим трагедии. Хайде, ела, момчето ми. Ужасяващо. Направо ужасяващо. Възкликна Филип и се обърна в леглото. Това дете никога няма да порасне. Ирис хвана Александър за ръка и го заведе в стаята му. Запали малка лампа, закачена на таблата на леглото над главата на детето, повдигна завивките и му направи знак да си легне. Той се пъхна под тях. Тя сложи ръка на челото му и го попита. От какво се боиш, Александър? Боя се. Още си малко момче, но скоро ще станеш мъж. Ще живееш в свят на грубияни и трябва да си твърд. А това няма да стане, ако стоиш и плачеш до леглото на родителите си. Не съм плакал. Отстъпил си пред страха. Бил е по-силен от теб. Това не е хубаво. Трябва да го победиш, иначе ще си останеш бебе цял живот. Не съм бебе. Напротив. Искаш да спиш при нас, както когато беше бебе. Не, не съм бебе. Лицето му се изкриви от яд и болка. Беше бесен на майка си, че не го разбира. Ти си лоша. Ирис не знаеше какво да му отговори. Погледа го, готова да му отвърне, но от устата й не излезе дума. Не знаеше как да говори с детето си. Стоеше на единия бряг, а Александър беше на отсрещния. Наблюдаваха се мълчешком. Това започна още от раждането му. Още в клиниката. Когато сложиха Александър в прозрачната люлка до леглото й, Ирис си каза, «Виж ти, нов човек се появи в живота ми. До сега не беше произнасила думата бебе».
Мълчанието и неудобството на Ирис разтревожиха още повече Александър. Сигурно има нещо страшно, щом мама не смее да ми го каже. Щом ме гледа така, без дума да обели. Ирис целуна сина си по челото и се изправи. Мамо, можеш ли да останеш, докато заспя? Баща ти ужасно ще се ядоса. Мамо, мамо, мамо. Знам, мили, знам. Ще остана, но обещай ми следващия път да бъдеш силен и да не скачаш от леглото си. Той не отговори. Тя взе ръката му. Той въздъхна, затвори очи и тя нежно започна да го милва по рамото. Издълженото слабичко телце на момчето, кафявите му мигли, черната му чуплива коса. Той имаше крехката грация на тревожно дете. Дори когато спеше, веждите му бяха смръщени и гърдите му едва се повдигаха, сякаш притиснати от огромна тежест. Издаваше въздишки ту на страх, ту на облегчение, които затрудняваха дишането му. Дойде в нашата стая, защото е почувствал, че се нуждае от него. Децата долавят, отгатват. Тя видя малкото момиченце, което гръмко се смееше на шегите на баща си и се правеше на шут, за да разсее надвисналия черен облак между него и майката. Никога нищо страшно не се случваше помежду им, но въпреки всичко се страхувах. Татко, закръглен, добродушен, нежен. Мама, суха, сурова, много слаба. Двама души, абсолютни чужди помежду си, които споделяха общо легло. Тя продължаваше да се прави на смешник. Струваше й се, че е по-лесно да разсмива, отколкото да изразява чувствата си. Когато за пръв път пошушнаха в нейно присъствие, каква красавица е малката. Какви прекрасни очи има. Никога не съм виждала такива очи. Тя замени клоунските си одежди с туалети на красиво момиче. Просто смени ролите. Точно сега се чувствам зле. Грижливо поддържаната дълго време фасада на самоувереност и небрежност започва да се пропуква и на повърхността излизат клуб противоречия. Ще се наложи да избирам. Да поема в някоя посока, но в коя? Само който е открил себе си, който е в мир с себе си, с вътрешната си истина, е свободен човек. Той знае какво представлява, за него е удоволствие да използва уменията си, затова никога не се отекчава. Щастието да живее в отлично разбирателство с себе си го прави почти еуфоричен. Той действително живее, докато другите оставят живота да изтича между разперените им пръсти. Животът изтича между пръстите ми. Не успях да го осмисля. Аз не живея, а се движа с лепешката. Което е лошо за другите и лошо за мен самата. Сърдя им се, че отразяват мой образ, който не ми харесва, а се сърдя и на моята неспособност да им наложа друг. Въртя се в кръг, без да имам смелост да се променя. Веднъж съгласим ли се да се подчиняваме на чуждите закони, да се съобразяваме с чуждите мнения, душата ни се поврежда, обезличава се. От нас остава само привидност, черупка. Обаче, внезапно се ужаси, не е ли вече прекалено късно? Не съм ли вече жената, която виждам отразена в очите на Беранжер? Потръпна при тази мисъл и хвана ръката на Александър, силно я стисна и в съня си той я стисна в отговор, пошепна, мамо, мамо. Очите й се насълзиха. Легна до сина си, сложи глава на възглавницата му и затвори очи. Жозиан, уредихте ли билетите ми за Китай? Застанал срещу секретарката си, вторачен в някаква точка на метър над главата й, Марсел Гроб си говореше така, сякаш се беше превърнала в неодушевен предмет. Жозиан почувства силно стягане в гърдите и се вдърви на стола. Да. Всичко е на бюрото. Чудеше се как да се обръща към него. Той и говореше на вие. Тя мънкаше, думите й обягваха, не знаеше как да се изрази. Беше премахнала всички лични местоимения от разговорите им и се изразяваше по възможно най-неопределен начин. Той не вдигаше глава от работа, непрекъснато пътуваше, тичаше по бизнес срещи, по делови обеди. Всяка вечера на Ред Гроб идваше да го вземе. Минаваше по край бюрото на Жозиан, сякаш не я забелязваше. Ходеща клечка, захлупена смекица вместо шапка. Жозиан ги гледаше как си тръгват, той прегърбен, тя наперена, вирнала гребен. Откакто я беше изненадал в компанията на Шавел пред кафе-машината, той я избягваше. Минаваше по край нея, затваряше се в кабинета си, откъдето излизаше забързан чак вечерта, провикваше се до утре. Извърнал глава. Тя едва успяваше да го проследи с поглед. Пак ще остана на улицата. Отново в изходна позиция. Съвсем скоро ще ме натири, ще ми плати отпуска,
10% за прослужено време, неизползваните почивни дни, ще ми напише стандартните препоръки, ще ми пожелае късмет, ще си стиснем ръка на раздяла и хоп, готово, чао, пиленце. Аз бях до тук, оправяй се. Тя подсмръкна и преглътна сълзите си. Този Шавел, какъв тъпанар. Ами аз, каква невероятна идиотка съм. Трябваше да си налягам парцалите, да го давам кротко. Никога в службата, така му бях казала, без неуместни жестове, без намеци за въздушни целувки дори. Не ме познаваш, не те познавам, пълно затъмнение. Бачкане и само бачкане. А той каква я свърши, да си разиграва коня под носа на Марсел. Да надува перки пред него. Тестостеронът го е замаял. Тръгнал да се прави на Тарзан. Че да ме изтърве на земята, прелитайки от ляна на ляна. Щото красавецът Шавел я беше разкарал, без много да се церемони. След като обилно я беше полял с помия от обиди. Светистите изрази я бяха оставили без дъх и без думи. Някой чуваше за първи път в живота си. А до сега си мислех, че в това отношение по рождение съм много напред с материала. От тогава си беше изплакала очите. От тогава прекарваше всяка вечер в еднообразна убийствена скука. Христоматиен пример за въздушна катастрофа. Катапултирана в пространството. Само като си помисля, че ми бяха в ръцете и любимият сладък дядко, и младият буен любовник, а в краката ми, цар Кинт. Работата беше опечена, оставаше само да дръпна флионгата и да затегна възела. Прекрасният живот ме очакваше на прага. В момента не съм в състояние дори да мисля, главата ми е пълна с пластилин. На погребението на старата си бях сложила черни очила и всички си мислеха, че съм се подула от плач. Добър ход. Погребението на майка й. Жозиан отиде с влака, прехвърли се на Кюлмон Шалендре, взе такси 35 евро без бакшиша, прекрачи входа на гробището под дъжда и видя скупчени под чадърите всички ония, които беше напуснала с пренебрежение преди 20 години. Чао, пичове! Отивам да си живея царски в Париж. Ще се върна тъпкана с мандизи или с краката напред. Не е много сигурно, че беше разумно да се върне така, без да се изфука с нещо, за да им затвори устата. С влака ли дойде? Нямаш ли кола? В нейното семейство колата беше признак за суперкласа, доказателство, че си на върха. Че спиш в Елисейския дворец. Че си избраник на съдбата. Не, нямам кола, защото в Париж е шик да ходиш пеш. Ами добре. Бяха отвърнали те и се бяха сгушили в черните си яки с подхилване. Няма кола. Кръгла нула. Тя рязко се обърна и отиде до клетката, в която бяха поставили урната с праха. Изведнъж всичко някак се смеси и сълзите й отново рукнаха. Марсел, мама, Шавел, никой не ми остана, сама съм, изоставена, без мандизи, без бъдеще, изцедена душушка. На 8 години съм и съм на штрек, пазя се от шамара, който всеки миг ще ми се стовари. На 8 години съм и дупето ми се тресе, толкова трепере от страх. На 8 години съм и дядо се промъква тихо в стаята, след като всички заспят. Или се преструват, че спят, защото така им изнася. Не за майка си плачеше, а за себе си. Сигурно са я заченали в някоя пиянска нощ, винаги я оставяха да се оправя сама, никога не беше имала детство. Заради тази тук, на която не й пукаше дали я бяха изнасилвали, експлоатирали или просто е била нещастна. Чудо голямо. Като си натъпча джобовете с кинти, ще отида да легна на дивана на някой от онези шарлатани и ще му разправя за моите старци. Да видим какво ще каже. След гробищата падна якпир. Реки от червено вино, наденици и пръшки, пици и пастети, най-разнообразни сирена и чипс. Всички идваха, за да я огледат отблизо, да я проучат, да я изкоментират. Как си? Как е животът в Париж? Супер, отвръщаше тя, тикайки под носа им диаманта и рубина, подарък от Марсел. Протягаше шия, за да огледат огърлицата от 31 перли, култивирани в южните морета, с закопчалка от диаманти, монтирани на платина. А какво работиш? Добри пари ли вземаш? А шефът ти добре ли се държи с теб? По-добре от това, здраве, отвръщаше тя, стиснала зъби, за да не се разреве отново. Изреждаха се всички един по един с едни и същи въпроси, получаваха едни и същи отговори и кокореха очи, шашнати от успеха й. Дивяха се и си наливаха по още едно. Виж ти, клатеха глави, тука не можеш да станеш и касиерка в супермаркета, ако нямаш връзки. Тука само бачкаш. И се чудиш кога се е изнизал животът. Старците казваха, по наше време започвахме да работим от 13 годишни, без значение къде и какво, само че имаше работа, а сега няма.
и пак пълнеха чаши. Скоро щяха да се натряскат и да запеят мръсни песни. Тя реши да си тръгне, преди да зазвучат пиянските рефрени. Всичко можеше да се очаква от тях, когато започнеха да се клатушкат. Караха се, държаха се разпасено, решаваха стари семейни конфликти, чупеха гърлата на бутилките, за да се колят. След малко почувства как и се завива свят и помоли да отворят прозореца. Защо? Да нямаш горещи вълни? Да не си надула корема? Знаеш ли кой е бащата? Чуха се непристойни смехове, блъскаха се с лакти, кандилкаха се наляво надясно като пътоци. Ама сякаш съм единствената ви тема на разговор, тросна им се тя и си поедах, за нищо друго не говорите. Добре, че дойдох, иначе щяхте да изпукате от скука. Те млъкнаха обидени. Ей, не си се променила, каза братовчет и Пол, все такава си агресивна. Не е чудно, дето никой не иска да ти надуе корема. Не се е родила ня, дето ще рискува. 20 години каторга в впряк с подобна нахалница. Трябва да има халюцинации или тотално да е изтрещял. Дете. Дете на Марсел. Защо до сега не се беше сетила? Още повече, че той си мечтаеше за дете. Не преставаше да говори за клечката, дето му бе отказала тази радост, която му се полагаше по закон. Очите му се насълзяваха, щом видеше по рекламите някой ангелче, което пълзи с мокър памперс и омазано с пюре. Времето спря и се изписа с главнова. Участниците в банкета с пръшките застинаха, сякаш беше натиснала бутона пауза на дистанционното, и думите придобиха плът и кръв. Бебе. Малко бебенце. Мъничък Исус. Малък бузест гробс. С златна лъжичка в устата. Какви ги приказва, лъжичка? Цял сервис е по-правилно да се каже. Само да не се задави, горкото дете. Боже, колко е била тъпа. Точно така, именно от това има нужда, да си върне шефа, да забременее, след което стоп няма да я мръднат. Лицето й се озари от ангелска усмивка, тя сведе глава блажено и гърдите й се развълнуваха в сутиена с гръдна обиколка 105 см и най-голям размер чашки. Огледа разнежено своите братовчеди и братовчетки, братя и чичовци, лели и племеннички. Колко ги обичаше заради тази бляскава идея. Колко скъпи бяха тяхната дребнавост, посредственост, пиянските им сурати. Прекалено дълго беше живяла в Париж. Беше се излъскала. Загубила тренинг. Забравила борбата на класите, на половете, битката за парите. Трябва да се връща тук по-често, да продължава да се учи. Да се връща при изпитаната стара истина. Как да задържиш мъжа до себе си? С дете в корема. Как можа да забрави тази хилядолетна рецепта, която раждаше династиите и пълнеше сейфовете? Идеше и да ги прегърне, но се въздържа. Доби вид на обидена девственица. Не, не, не исках да ви обидя, извини се за избухването си. Споменът за мама дълбоко ме разстрой. Като оголен нерв съм, и понеже братовчеда Джордж се прибираше с колата си в Кюлмон Шалендре, тя го помоли да я вземе, за да не й се налага да сменя влака. Вече тръгваш? Не можахме да се видим. Остани да преспиш. Тя благодари смазна усмивка, разцелува ги, мушна по една банкнота на племенниците и племенничките си и изчезна в старата симка на братовчеда Жорж, като не забрави да провери дали някой не се бе изкушил да свие подаръците от любовника й, докато мислено бе разигравала сценката с благата вест. Най-трудното обаче и предстоеше, да завоюва отново любовта на шефа, да го убеди, че авантюрата из Шавел е била мимолетна, толкова мимолетна, че не си я спомня вече, миг на объркване, на глупост, на женска слабост, да измисли някаква лъжа, която да представи приемливо опакована, принудил я е, заплашил я е, пребил, упоил, хипнотизирал, омаял, за да си върне мястото на фаворитка, да си присвои малък гробзов сперматозоид и да го приюти натопло в себе си. Когато се качи на влака в Кюлмон Шалендре, в купето на първа класа на влака за Париж, Жозиан се замисли и си каза, че трябва хитро да изиграе картите си, да се сниши и да стъпва на пръсти. Всичко започваше от нулата, да мъкне търпеливо всеки камък, без да мрънка, без да се нервира, без да се издава. Докато пирамидата се извиси и стане непреодолима. Щеше да е трудно, много трудно, но това не я плашеше. Беше излизала победителка и от други корабокрушения. Разположи се удобно на седалката, усети първите тласъци на влака, който излизаше от гарата, и обзета от вълнение, се сети отново за майка си, благодарение на която пак поемаше към света бодра и готова за битки. Ще ни чакат вътре, сигурна ли си? За нищо на света няма да пропусна такова нещо. Да прекарам цял следобед на басейна в хотел Риц, върхът на лукса.
Въздъхна Ортанс и се протегна в колата. Незнайно защо, след като изляза от Курбоа, след като мина по моста, чувствам как се съживявам. Ненавиждам предградията. Мамо, защо живеем в предградие? Седнала на волана, Жозефин не отговори. Заета беше да търси място за паркиране. Тази събота след обед Ирис им беше определила среща в клуба си. Ще ти дойде добре, изглеждаш много напрегната, горката ми Жо, и ето че се въртеше вече 30 минути, въртеше се в кръг и не можеше да намери място за колата. Паркирането в този квартал не беше лесна работа. Повечето коли бяха подредени на две редици поради липса на място. Беше време за коледно пазаруване, тротуарите гъмжаха от минувачи, натоварени с тежки пакети. Носеха покупките си, сякаш бяха щитове, и внезапно без предупреждение се оказваха на уличното платно. Налагаше се да натиска клаксона, за да не ги прегази. Жозефин въртеше волана, отцъклила очи, за да не пропусне въжделеното място, а дъщерите й губеха търпение. Тук, мамо, тук. Не, забранено е, не искам да ми лепнат глоба за неправилно паркиране. О, мамо, колко си досадна. Това беше новата им любима дума, досадна. Повтаряха я непрекъснато за щяло и нещяло. Все още имам лек тен от лятото. Не искам да стана бледа като труп, продължи Ортанс, оглеждайки ръцете си. За сметка на това пък аз ще съм като труп, каза си Жо. Една кола потегли под носа й, тя натисна спирачка и пусна мигача. Момичетата затропаха с кръка. Хайде, мамо, давай, давай. Направи показно паркиране. Приела предизвикателството, Жо успя да се вмъкне на освободеното място. Момичетата изръкопляскаха. Жо избърса изпотеното си чело. Отново се изпоти при мисълта, че трябва да влезе в хотела, да се подложи на оценяващите погледи на служителите, които ще се почудят какво търси тя тук. Ортанс невъзмутимо я поведе, хвърляйки пренебрежителни погледи на обшитите с галони ливреи на обслужващия персонал. Идвала ли си тук преди? Пошушна Жо. Не, но мисля, че басейнът трябва да е някъде в тази посока. В подземието. Ако се окаже, че сме сбъркали, няма страшно. Те са прислужници, плащат им, за да ни опътват. Притеснена, Жозефин вървеше след нея и дърпаше Зое, която зяпаше витрините с луксозни бижута, чанти, часовници и други аксесуари. О, мамо, колко са прекрасни! Сигурно струват ужасно скъпо. Ако Макс Бартия ги види, ще ги свие всичките. Той казва, че като си беден, можеш да крадеш от богатите, без те дори да забележат. Така нещата се уравновесявали. Хайде сега, възмути се Жозефин, накрая ще се окаже, че Ортан се права и че Макс е много лоша компания за теб. Мамо, мамо, виж диамантено яйце. Да не би да го е снесла диамантена кокошка, как мислиш? На входа на клуба изящна млада жена ги попита за имената им, провери в някаква голяма тетрадка и потвърди, че госпожа Дюпен ги очаква при басейна. На бюрото й гореше ароматизирана свещ. От високоговорителите се лееше класическа музика, Жозефин сведе поглед и изпита срам от евтините си обувки. Младата жена им показа къде е съблекалнята, пожела им приятен следобед и трите влязоха в отредените им кабинки. Жозефин се съблече. Разтърка белезите от сутиена, грижливо го сгъна, събуси чорапогащника и го нави, подреди в шкафчето тениската, пуловера, панталона си. Извади банския си от найлоновия плик, в който го беше пъхнала през август, и сърцето й тревожно се сви. Беше надебеляла от лятото насам, не знаеше дали ще й стане. Абсолютно е задължително да отслабна, укори се тя, не мога да се понасям. Не смееше да сведе поглед към корема, бедрата, гърдите си. Без да се оглежда, припряно навлече банския, зяпнала кружката, вградена в дървения таван на кабината. Придърпа през рамките, за да повдигне бюста, опъна го на ханша, тръкна тук-там, за да се поразнесат пластините, които и тежаха. Накрая премести поглед и забеляза бялата хавлия на закачалката. Беше спасена. Обубелите хавлияни чехли, които стояха до хавлията, затвори вратата на кабината и се огледа за дъщерите си. Те вече бяха отишли при Александър Ирис. Ирис се бе излегнала на дървения шезлонг с книга в скута, разкошна в бялата хавлия, опънала назад дългата си черна коса. Разговаряше с някаква девойка, която Жо видя в гръб. Тънка девойка с оскъдни бикини. Червеният бански, обшит с лъскави камъчета, пръскаше искри, които проблясваха като звездите на Млечния път. Добре оформено дупе, толкова плитко долнище, че все едно го нямаше. Боже, каква красавица!
Тънка талия, стегнат ханш, предълги бедра, изправен гръб, горда осанка, косата прибрана в непретенциозен кок. Девойката излъчваше грация и хубост и идеално се вписваше в изтънчения декор на басейна, чиято вода рисуваше менливи отражения по стените. Всичките й комплекси се събудиха и Жозефин пристегна възела на хавлията. Заклевам се. От този миг преставам да ям и всяка сутрин ще правя коремни преси. Едно време аз бях слаба и източена девойка. Забеляза Александър и Зоева водата и махна с ръка. Александър понечи да излезе, за да я поздрави, но тя му направи знак, че не е нужно. Той се гмурна и хвана Зоя за краката. Детето стреснато извика. Девойката с червения бански се обърна и Жо разпозна Ортанс. Ортанс, какво е това? О, мамо! Това е бански костюм. И няма нужда да викаш, да не си в капалнята на Курбоа. Добър ден, Жозефин, поздрави Ирис, която се надигна, за да предотврати спора между майката и дъщерята. Добър ден, тросна се Жозефин и отново се обърна към дъщеря си. Ортанс, обясни ми откъде имаш този бански. Аз и го купих това лято и няма смисъл да се вълнуваш толкова. Ортанс е очарователна. Ортанс изглежда непристойно. И да ти припомня, Ортанс е моя дъщеря, не твоя. О, хайде сега и ти, мамо. Веднага големите думи. Ортанс, иди се преоблечи. И дума да не става. Това, че ти си се напъхала в някаква торба, не значи, че аз ще ходя маскирана като кит. Без да мигне, Ортанс издържа гневния поглед на майка си. Няколко медноруси кичура се бяха изплъзнали от панделката, с която бе вързала косата си, и плъмтящите бузи придаваха детински вид, който определено контрастираше с банския и на съблазнителка. Засегната от думите на дъщеря си, Жозефин се сконфузи. Измрънка нещо, но толкова тихо, че изобщо не се разбра какво искаше да каже. Хайде, момичета, по-спокойно, намеси се Ирис с усмивка, за да разведри обстановката. Дъщеря ти порасна, Жозефин, вече не е малко момиченце. Разбирам, че е удар за теб, но не можеш да го промениш, освен да я затвориш между два от твоите речници. Мога да й попреча да се излага на показ по този начин. Тя е като повечето свои връстнички. Очарователна. Жозефин залитна и се наложи да седне на шезлонга до този на Ирис. Да се опълчи едновременно на дъщеря си и на сестра си беше свръх силите й. Извърна глава, за да преглътне сълзите на безсилие и на гняв, които напираха в очите й. Винаги така ставаше, когато се спречкаше с Ортанс, неизменно се излагаше. Страхуваше се от нея, от нейното високомерие, от нескритото и презрение, а и трябваше да признае, че често пъти Ортанс попадаше точно в целта. Ако беше излязла от кабинката горда с външния си вид, с чувството, че банския й стои добре, вероятно нямаше да реагира толкова яростно. За миг остана разтреперена, вторачена в отраженията във водата на басейна, оглеждайки, без да ги вижда, растенията, беломраморните колони, сините мозайки. Сетне се изправи, пое си дълбоко въздух, за да пресече напиращите сълзи, само това оставаше, съвсем да се изложи, и се обърна, готова да застане очи в очи с дъщеря си. Ортанси нямаше. Кацнала на стъпалата на басейна, тя опитваше водата с върха на пръстите и се канеше да се гмурне. Не дай да си изпускаш нервите пред нея, така няма да имаш авторитет, прошепна Ирис, обръщайки се по корем. Ще ми се да те видя на мое място. Тя се държи отвратително с мен. В такава възраст е. Това е пубертетът. Да бе, пубертетът е идеалното оправдание за всичко. Отнася се към мен, сякаш съм и подчинена. Може би защото винаги си ги оставила да ти се качват на главата. Как така винаги съм ги оставила да ми се качват на главата? Винаги си позволявала на другите да се отнасят към теб без особено уважение. Ти самата не се уважаваш, в такъв случай как искаш другите да те уважават? Смаяна, Жозефин слушаше какво и говори сестра й. Спомни си. Когато бяхме малки. Аз те карах да коленичиш пред мен и ти трябваше да сложиш на главата си това, което ти беше най-скъпо, и да ми го предложиш, накланяйки глава, като внимаваш да не го изпуснеш. Ако паднеше, те наказвах. Спомняш ли си? Онова беше игра. Не толкова невинна игра. Аз те проверявах. Исках да разбера докъде бих могла да стигна. Можех да ти поискам абсолютно всичко. Никога нямаше да ми откажеш. Защото те обичах. Запротестира Жозефин. Това беше любов, Ирис. Чиста любов. Аз те боготворях. Ами.
Не е трябвало. По-добре да се беше защитавала, да ми беше крещяла. Ти не го стори нито веднъж. Сега не се чуди защо дъщеря ти се отнася с теб по този начин. Престани. Остава да ми заявиш, че вината е моя. Разбира се, че вината е твоя. На Жозефин това вече и дойде в повече. Сълзите рукнаха по бузите и тя заплака тихо, докато Ирис, легнала по корем, закрила глава с ръце, продължаваше да припомня случки от детството им, игрите, които бе измислила, за да държи сестра си в подчинение. Ето ме обратно в любимото ми средновековие, си каза Жозефин през сълзи. Когато бедният крепостен селяк е плащал данък на господаря на замъка. Това били четирите монети, които той слагал на сведената си глава и предавал на феодала в знак на подчинение. Четири златни монети, с които не разполагал, но някак успявал да набави, иначе бил пребиван, лишаван от обработваема земя, от храна. Впоследствие идват двигателят с вътрешно горене, електричеството, телефонът, телевизията, но отношенията между хората са останали непроменени. Бях, съм и ще бъда покорната крепостна на сестра ми. И на другите. Днес на Ортанс, утре на някой друг. Решила, че темата е изчерпана, Ирис отново легна по гръб и продължи разговора, сякаш нищо не се беше случило. Какво ще правиш на Коледа? Не знам. Избъбра Жо през сълзи. Не съм имала време да мисля за това. Шарли ми предложи да отида с нея в Шотландия. При родителите й. Не. Тя не желая да се връща при тях, не знам защо. При някакви нейни приятели, но Ортанс се муси. Според нея Шотландия е лайняна работа. Можем да посрещнем Коледа заедно на вилата. Сигурна съм, че ще предпочете това. Тя е щастлива у вас. И аз съм щастлива да ви поканя. Не ти ли се иска да бъдете само вие, семейно? Постоянно съм залепена за вас. На Филип сигурно му е писнало. О, хайде и ти, да не сме младоженци. Ще трябва да го обмисля. Първата Коледа без баща им. Жо въздъхна. В следващия миг неприятна мисъл я прониза болезнено и тя попита, а госпожа майка ни ще дойде ли? Не. Иначе нямаше да ти предложа. Разбрах, че двете не бива да оставате заедно в една стая, защото положението става взривоопасно. Много смешно. Трябва да си помисля. Замълча, после каза, говори ли за това с Ортанс? Още не. Само я попитах, както попитах и Зое, какъв коледен подарък иска. И тя какво ти каза, че иска? Компютър. Но рече, че ти си и предложила да я купиш, а тя не искала да те засегне. Виждаш ли, че и тя може да бъде тактична и деликатна? Може и така да се каже. Всъщност, тя ме принуди да й обещая да й купя. И аз както обикновено се съгласих. Ако искаш, да й го подарим двете заедно. Компютрите са скъпо удоволствие. На кого го казваш? Ако направя такъв скъп подарък на Ортанс, какво ще трябва да подаря на Зое? Мразя несправедливостта. Значи мога да помогна. Да участвам. Нали знаеш, за мен не представлява никаква трудност? А после ще ми поиска мобилен телефон, iPod, DVD, камера. Искаш ли да ти кажа истината? Задъхвам се, не издържам. Уморена съм, Ирис, толкова съм уморена. Именно за това ме остави да ти помогна. Ако искаш, няма да казвам нищо на момичетата. Ще им подаря нещо малко и ще оставя овациите за теб. Много щедро от твоя страна, но не искам. Ще ми е ужасно неловко. Хайде, Жозефин, отпусни се. Голям си инат. Не, казвам ти, не. И този път няма да преклоня глава. Ирис се усмихна и се предаде. Няма да настоявам. Само ще ти напомня, че Коледа е след 3 седмици и нямаш много време, за да спечелиш милиони. Освен ако не пуснеш фиш. Знам, ядосано си каза Жозефин. Не ми излиза от ума. Още преди седмица трябваше да предам превода, но посветих цялото си време на конференцията в Лион. Не ми остана време да поработя и върху хабилитацията си, проучванията ми изостават, пропускам всяка втора научна сбирка. Лъжа сестра си, като крия, че работя за мъжа и лъжа научния си ръководител, като се преструвам, че не мога да си събера мислите, откакто Антуан ни напусна. Животът ми, по-рано разграфен като нотен лист, се е превърнал в ужасна какофония.
Докато Жозефин си говореше на себе си, кацнала на крайчеца на шезлонга, Александър Дюпен нетърпеливо чакаше малката си братовчетка да престане да лудува във водата и да се върне към по-спокойни занимания, за да може да й зададе въпросите, от които му беше бръмнала главата. Единствено Зое беше в състояние да му даде отговорите. Не можеше да сподели нито с Кармен, нито с майка си, нито с Ортанс, която се отнасяше с него като с бебе. Затова, когато Зое реши да се появи над водата и да се подпре на стената на басейна, за да си поеме дъх, Александър отиде при нея и я заприказва. Зое, слушай. Важно е. Казвай, слушам те. Мислиш ли, че когато възрастните спят заедно, значи, че са влюбени? Мама спас Шърли, пък двете не са влюбени. Да, но когато са мъж и жена. Мислиш ли, че като спят заедно, са влюбени един в друг? Не, не винаги. Ами когато правят любов. Тогава трябва да са влюбени, нали? Зависи какво значи според теб да си влюбен. Мислиш ли, че когато възрастните престават да правят любов, те вече не се обичат? Не знам. Защо? Защото мама и татко вече не спят в една стая. От 15 дни. Значи ще се разведат. Сигурна ли си? Общо взето. На Макс Барти и татко му се изнесе. И той ли се разведе? Да. Та Макс ми разказа точно преди татко му да се изнесе, че той вече не спял с майка му. Той дори не спял от тях, спял някъде другаде, не знаеше къде точно, но не спял вкъщи. Ами моят, той пък спи в кабинета си. На едно много малко легло. Какви ги приказваш? Значи съвсем сигурно и твоите родители ще се разведат и може да те накарат да ходиш на психиатър. Това е човек, който ти влиза в главата, за да разбере какво става вътре. Аз знам какво става в главата ми. Непрекъснато се страхувам. Точно преди той да отиде да спи в кабинета си, ставах нощем, за да подслушвам на вратата на спалнята, не се чуваше нищо и от тази тишина се страхувах ужасно. Преди понякога правеха любов, вдигаха шум, но шумът ме успокояваше. Изобщо ли престанаха да правят любов? Александър кимна. И вече не спят в една стая. Не. От 15 дни. Значи и ти ще се окажеш като мен, разведен. Сигурна ли си? Ми да. Тъжна работа. Майка ти постоянно ще е нервна. Мама е мрачна и изморена, откакто се разведе. Вика, нервира се, не е хубаво, да ти кажа. Значи и с твоите родители ще стане същото? Ортанс, която се опитваше да преплува басейна, без да показва глава над водата, внезапно изскочи до тях точно когато Александър повтаряше. Татко и мама? Разведени? Тя се престори, че не чува, за да разбере какво си говорят. Зоя и Александър и нямаха доверие и млъкнаха, щом я забелязаха да се носи по водата пред тях. Ако мълчат, значи е нещо сериозно, каза си Ортанс. Разведени, Ирис и Филип? Ако Филип е напусне, Ирис ще има много по-малко пари и няма да може да ме глези като сега. Този червен бански само го погледнах и тя веднага ми го купи. Сети се и за компютъра. Много тъпо стана, че отказа Ирис да й купи този, който й предлагаше, щеше да е двойно по-хубав от компютъра, който майка й щеше да избере. Тя постоянно говореше за икономии. Колко е досадна с тези икономии. Сякаш татко се е махнал, без да й остави пари. Немислимо. Никога не би го направил. Татко е отговорен човек. Отговорният човек плаща. Плаща, без да го провъзгласява. Не говори за пари. Това е то класата. Животът е наистина лайняна работа, реши тя и се гмурна, за да продължи упражнението си под водата. Единствено Анриет знае как да се справя. Шефа никога няма да я изостави. Тя се появи отново на повърхността и заоглежда хората наоколо. Жените бяха елегантни и сами, без мъжете си, те бяха заети да работят, да печелят пари, за да могат очарователните им съпруги да се излежават край басейна, издокарани с бански последна мода, наметнали луксозни хавлии. Мечтата й беше някоя от тези жени да е майка. Все едно коя, си помисли. Всяка с изключение на майка ми. Сигурно са ме разменили в родилния дом. Ортанс бързо се преоблече в отредената за нея кабина, после отиде да целуне Леля си и да се залепи за нея. За да помислят жените наоколо, че Ирис е майка. Срамуваше се от майка си. Непохватна, зле облечена. Постоянно прави някакви сметки. Когато е уморена, си потърква ноздрите с палеца и показалеца. Ортанс ненавиждаше този нейн жест. Баща й беше шик, обличаше се елегантно, дружеше с важни хора.
Знаеше всички марки уиски, говореше английски, играеше тенис и брич, имаше вкус. Погледът ѝ отново спря на Ирис. Не изглеждаше тъжна. Може би Александър грешеше. Той е толкова смотен. Също като майка й, седнала неподвижно, опънала пристегнатата хавлия. Няма да влезе във водата, реши Ортанс, аз я засрамих. Няма ли да влезеш във водата? Обърна се Ирис към Жозефин. Не. Докато се събличах, видях, че имам. Че не е моментът. Колко си стеснителна. Мензисът ти е дошъл, така ли? Жозефин кимна. Добре, тогава, отиваме да пием чай. А, децата? Ще дойдат, когато се уморят да киснат във водата. Александър знае пътя. Ирис си върза хавлията, взе си чантата, пъхна фините си стъпала в елегантните чехли и потегли към чайната, скрита зад ограждение от зеленина. Жозефин я последва, с пръст посочи на Зоя къде отива. Чай с торта или сладкиш. Осведоми се Ирис, сядайки. Тук има чуден ябълков пай. Само чай. Откакто съм тук, реших да мина на диета и вече се чувствам по-слаба. Ирис поръча два чая и един ябълков сладкиш. Сервитьорката взе поръчката и се оттегли, а в това време две усмихнати жени се приближиха до тяхната маса. Ирис се стегна. Жозефин се изненада от очевидното неудобство, което изпита сестра й. Добър ден! Бодро поздравиха двете в един глас. Каква изненада? Добър ден, отговори Ирис. Сестра ми Жозефин. Беранжер и Надя, мои приятелки. Двете жени се усмихнаха бегло на Жозефин, след което се обърнаха към Ирис. Е, какво научавам от Надя? Решила си да се пробваш в литературата? Попита Беранжер с израз на напрегнато внимание и лека завист. Мъжът ми го каза след онзиденшната вечеря, на която не можах да дойда, дъщеря ми беше вдигнала 40 градуса температура. Беше страхотно развълнуван. Заяви Надя Серюрие. Съпругът ми е издател, поясни тя, обръщайки се към Жозефин, която се направи, че знае за какво става дума. Пишеш тайно. Значи за това не те виждаме в последно време, подхвана отново разпита Беранжер. Чудех се защо не се обаждаш. Търсих те няколко пъти. Кармен не ти ли предаде? Сега разбирам. Браво, скъпа. Направо страхотно. От толкова време говориш за това. Ти поне го направи. И кога ще можем да я прочетем? За сега просто обмислям идеята. Не пиша, отвърна Ирис, играйки си с колана на бялата хавлия. Не говорете такива работи. Възкликна тази, която се казваше Надя. Съпругът ми очаква ръкописа. Заинтригували сте го с вашите средновековни истории? Само за това ми говори. Идеята ви да сравните онези далечни времена с нашата действителност е блестяща. Направо блестяща. Като гледам какви успехи женат историческите романи, такава е история от средните векове. Просто няма начин да не успеете. Жозефин хлъцна от изненада и Ирис ритна под масата. Освен това си толкова фотогенична, Ирис. Дори само снимката с големите ти сини очи на корицата ще направи книгата бестселър. Нали, Надя? За сега, поне доколкото знам, не се пише с очи, отвърна Ирис. Малка шедичка. Беранжер е права. Мъжът ми винаги казва, че в днешно време не е достатъчно да напишеш книга, трябва и да умееш да я продадеш. И в това отношение очите ви ще са страхотна реклама. Очите ви, връзките ви, вие сте родена късметлийка, скъпа Ирис. Остава само да я напишеш. Възкликна Беранжер и запляска с ръце, за да покаже колко силно е въодушевена. Ирис не отговори. Беранжер хвърли поглед на часовника си и извика. Опа, трябва да тичам, закъснявам. Ще се чуем. Двете си взеха довиждане и изчезнаха, махнали приятелски с ръка. Ирис свира мене и въздъхна. Жозефин не беше проронила дума. Сервитьорката донесе двата чая и ябълковия пай, полят с карамел и сметана. Ирис помоли да отбележат поръчката на сметката и се подписа на касовата бележка. Жозефин изчака сервитьорката да се отдалечи и поиска Ирис да й обясни какво става. Видя ли? Сега цял Париж ще научи, че пиша книга. Книга за средновековието. Каква е тази шега? Повиши тон Жозефин. Не се ядосвай, Жо, успокой се. Все пак е изненадващо. Ирис въздъхна отново, отметна назад тежката си черна коса и взе да обяснява на Жозефин какво се беше случило. Онзи ден на една вечеря се бях отекчила толкова жестоко, че наприказвах всевъзможни глупости. Заявих, че пиша, и когато ме попитаха какво, отворих дума за 12 век.
Не ме питай защо. Беше съвсем неволно. Но ти винаги си твърдяла, че това време било безинтересно. Знам. Но бях неподготвена. Само че се оказа страхотно попадение. Да беше видяла физиономията на Серюрие, издателя. Клъвна на мига. Затова продължих, развълнувах се страхотно, също като теб, когато ми разказваш за тази епоха, учудващо, нали? Със сигурност съм повторила думите ти едно към едно. Толкова ми се подигравахте през всичките тези години и ти, и мама. На един дъх изложих всичко, което си ми казвала. Сякаш ти беше в главата ми и говореше. И той го прие на сериозно. Готов е да подпишем договор. Очевидно мълвата вече е плъзнала. Сега не знам какво да правя, ще се наложи да поддържам напрегнатото очакване. Вземи и прочети проучванията ми. Ще ти дам бележките си. Аз имам куп идеи за романи. 12 век буквално гъмжи от истории, които стават за романи. Не се шегувай. Не ме бива да напиша роман. Умирам от желание, но не мога да скълъпя повече от 5 реда. Опитвала ли си? Да. От 3-4 месеца насам, резултатът е 3-4 реда, и толкова. Не е за мен. Тя се изсмя саркастично. Не. Това, което трябва да направя, е да поддържам илюзията. Докато се забрави. Да се преструвам, да твърдя, че работя усилено и един ден да обявя, че съм унищожила всичко, защото не ми е харесало. Жозефин гледаше сестра си с недоумение. Ирис красавицата, умницата, Ирис прекрасната излъгала, за да се представи в по-различна светлина. Дълго я наблюдава смаяна, сякаш откриваше друга жена за решителната и горда личност, която познаваше. Свела глава, Ирис режеше сладкиша си на малки правилни парченца, които подреждаше по края на чинията. Нищо чудно, че не надебелява, ако винаги се храни така, помисли Жо. Намираш, че съм смешна, нали? Подхвана Ирис. Хайде, признай си. И ще имаш право. Не, не е това. Учудена съм. Изненадващо е от твоя страна, така е. Е, да. Изненадващо е, но няма да седна да се тръшкам сега. Ще се оправя. Ще измисля нещо. Не ми е за пръв път. Жозефин се стресна. Какво искаш да кажеш? Не ти е за пръв път. Кое, да лъжиш ли? Ирис се ухили. Да лъжа. Колко пресилено. Ортан се права, миличка Жо. Или си толкова наивна, че направо ме притесняваш. За теб има само добро и зло, черно и бяло, добри и лоши, порок и добродетел. Даде, така е много по-лесно. Веднага разбираме с какво си имаме работа. Жозефин обидена сведе поглед. Не намери нужните думи, за да възрази. Нямаше и нужда, тъй като Ирис продължи ядосано. Не за пръв път съм затънала в лайна, клета моя загубенячке. В гласа й прозвучаха злобни нотки. Нотки на презрение и на раздразнение. Жозефин не беше чувала досега този недоброжелателен тон от устата на сестра си. Но това, което повече я разтревожи, бе завистливата нотка, която и се стори, че дочува. Едва доловима нотка, която веднага отзвуча. Но все пак я чу. Ирис да я завижда. На нея? Невъзможно, си каза Жозефин. Невъзможно. Ядоса се на себе си, че си го беше помислила и се опита да спаси положението. Аз ще ти помагам. Ще ти намеря история, която да разкажеш. Следващия път, когато се видиш с твоя издател, ще го шашнеш с познанията си по медиевистика. Така ли? И как ще стане според теб? Сопна се Ирис, докато мачкаше с десертната виличка парчетата сладкиш. Нехапна трошичка, отбеляза Жона ум. Наряза го на парчета и ги разпиля из чинията. Тя не яде, тя убива храната. Как бих могла да впечатля културен мъж, аз, която съм толкова невежа? Изслушай ме. Нали знаеш историята на Ролон, предводителя на норманите, който бил толкова едър, че дори като яхнел коня, краката му стигали до земята? Не я знам. Той бил неуморен пътник и велик мореплавател. Дошъл от Норвегия и се е ужас. Заявявал, че в рая отива само войнат, загинал в битка. Това нищо ли не ти напомня? Имаш пълна свобода да му разправиш каквото ти хрумне за този герой. Той е създателят на областта Нормандия. Ирис свира мене и въздъхна. Няма да стигна далеч. Не знам нищо за тази епоха. Или можеш да му кажеш, че заглавието на Отнесени от вихъра, нали знаеш, книгата на Маргарет Мичел, е взето от една творба на Франсуа Вион. Така ли? Отнесени от вихъра е стих от балада на Франсуа Вион.
Жозефин беше готова на всичко, за да се появи усмивка на затвореното и враждебно лице на сестра й. Беше готова да разказва смешки, да размаже по лицето си крема от сладкиша, за да види как Ирис се усмихва и сините й очи заискряват, прогонвайки чернилката, която ги помрачаваше. Тя зарецитира, изпънала рукава на бялата хавлия като римски трибун, който държи реч пред събраното множество. Принцес ей морт сонд дестинес, ет оуса утреско и сонд виванц, ес юсен сонд цхагрин соут соуроуцес, аутантен емпортел вент звезда. Звезда, умират всички на земята. И знатен, и плебей презрян. И кой каквото ще да смята, но всичко тук е прах от вян. Балада на старофренски Франсуавион стихотворения, превод Кирил Кадийски, издателство Нов Златорог, С. 1997. Б. Пере. Ирис се подсмихна и я погледна заинтригувана. Жозефин беше преобразена. Тя излъчваше мека светлина, която й придаваше необяснимо очарование. Изведнъж се беше превърнала в знаеща и уверена, нежна и доверчива жена, толкова различна от познатата й Жозефин. Ирис я погледна с завист. Мимолетна искра, която угасна мигновено, както се и появи, но Жо успя да я забележи. Слез на земята, Жо. На кого му пука за Франсуавион? Жозефин млъкна, въздъхна. Исках само да ти помогна. Знам, много мило от твоя страна. Много си мила, Жо. Абсолютно не си наясно с нещата, но си много мила. Обратно на изходна позиция, помисли Жозефин. Пак аз съм смотанячката. Исках само да й помогна. Жалко. Жалко за нея. Имаше го все пак онова раздразнение, онази завистлива нотка в гласа на Ирис, която бе доловила. На два пъти, само за секунди. Не съм толкова загубена, щом тя ми завижда, помисли Жо и изпъна рамене, не съм толкова смотена. Освен това не си поръчах ябълков сладкиш. Спестих си поне 100 грама. Огледа се победоносно. Тя ми завижда, завижда ми. Имам нещо, което и липсва, а го желае. Показа го за хилядна от секундата с поглед, с промяна на тона. И целият този лукс, палмите наоколо, стените от бял мрамор, синкавите от блясъци по стъклата на огромните прозорци, жените в бели хавлии, които се протягат и гривните им подрънкват, изобщо не ми пука от всичко това. Не бих сменила живота си за никой друг на света. Върнете ме обратно в 10-то римско, 11-то римско, 12-ти век. Възраждам се, страните ми порозовяват, изправям гръб, без седло яхвам коня за дролон великана и бягам с него, обхванала съм го с двете ръце. Сражавам се редом с него край бреговете на Нормандия, разширявам владенията му чак до Мон-Сен-Мишел, приемам незаконородения му син, отглеждам го и той става Вилхелм завоевателя. В ушите й прокънтяха тръбите на церемонията по коронясването на Вилхелм. Или името й Арлет, майката на Вилхелм. Запретнала поли, тъпче прането на чешмата при скалата, когато Ролон великана, я зърва, грабва я, прави и дете. От проста перачка става едва ли не кралица. Или още. Тя повдигна хавлията като полите на дълга рокля. Аз съм Матилда, дъщеря на Балдуин, граф Фландърски, съпруга на Вилхелм. Много обичам историята на Матилда, истински роман. Матилда е обичала Вилхелм до сетния си час. Нещо изключително рядко за онова време. И той я е обичал. Отвъд портите на нормандския град Кан издигнали два големи манастира, мъжки и женски, в знак на благодарност към Господ за своята любов. Имаше за разказване толкова истории, ако някой издател и направеше предложение. Десетки, хиляди. Можеше да опише звъна на медните тръби, шума на галопиращите коне, потта от сраженията, тръпнещите устни при първата целувка. Сладостта на целувките, примамката на любовта. Жозефин потръпна. Приискай се да отвори тетрадките си, да прегледа бележките си, да преоткрие красивата история на тези векове, които я бяха омаяли. Погледна часовника си и реши, че е време да се прибира. Работа ме чака, сбогува се тя. Ирис вдигна глава и вяло отвърна. Аха. Ще прибера момичетата пътюм. Не ставай. Благодаря ти за всичко. Бързаше да си тръгне. Да се махне от това място, където внезапно всичко и се стори фалшиво и безсмислено. Хайде, момичета, тръгваме. Без възражения. Ортанс и Зоя се подчиниха веднага, излязоха от водата и я последваха към съблекалнята. Жозефин се почувства пораснала с 10 см.
Тя вървеше с танцова стъпка, докосваше с върха на пръстите си дебелия белоснежен мокет, следеше отражението си в огледалата, същинска кралска особа. Ха! Само няколко килца по-малко, и ще бъде разкошна. Ха! Благодарение на знанията ми Ири се блеснала на някаква светска вечеря. Ха! На мен да ми предложиха, щях да изпиша цели грамадни томове. Ха! Мина покрай младата изискана жена на входа и я погледна с победоносна усмивка. Щастлива съм. Толкова съм щастлива. Да знаеше само какво се случи току-що. Щеше да ме погледне с други очи. Хавлията й се разгърна и младата жена я погледна сърдечно и приветливо. О, не видях. Кое? Че чакате дете. Толкова ви завиждам. От 3 години с мъжа ми се опитваме, но... Жозефина изгледа смутено, после сведе очи към широката си талия и се изчерви. Не се осмели да опроверга изисканата млада жена, която с такава нежност я проследи, докато вървеше към кабината с натежали като топузи крака. Ролон и Вилхелм завоевателя отминаха, без да я удостоят с поглед. Перачката Арлети се изсмя в очите и разплиска вода от коритото. В съседната кабина Зоя размишляваше върху чутото от Александър. Ирис и Филип не биваше да се разделят. Бяха останали единственото и семейство, нейните Чичо и Леля. Изобщо не познаваше семейството на татко си. Нямам семейство, шепнеше татко и я целуваше по вратлето, вие сте единственото ми семейство. От 6 месеца не беше виждала я наред. Двете с майка ти имат някакъв спор, обясняваше Ирис, когато я питаше защо. Липсваше и шефа, обичаше да се покатери на коленете му и да слуша разказите му от времето, когато бил бедно малко момче и бродил из парижките улици, предлагал почистване на комини за няколко монети или мажоносване на счупени прозорци. Непременно трябваше да измисли някаква гениална идея, за да останат заедно Ирис и Филип. Ще го обсъди с Макс Бартие. Усмивка озари лицето й. Макс Бартие. Двамата с Макс са страхотен тим. Той я учи на куп неща. Благодарение на него вече не се чувства като жалката пачка. Чу нетърпеливия глас на майка си, викаше я, отговори, да, идвам, мамо, идвам.